Добро утро! На 28 януари, точно в 6, денят започва с мен Христина Христова и с Юлия Наева, Павлета Терзийска и Иво Бързаков. Благодарим ви, че се събуждате в нашата компания. Министърът на вътрешните работи Христо Терзийски ще бъде тук след 8 за МВР и пандемията и преди изборите ще говорим с него, а вече на нашата фейсбук страница може да отговорите и на днешната ни анкета. Справили се МВР с битовата престъпност? Какво още сме ви приготвили в следващите 3 часа заедно с редактора днес Маргарита Иванова, ще ви кажем след малко. Сега нека да разберем акцентите в новините. Юлия Наева, здравей. Здравейте и от мен. Ще проследим обстановката в страната след вчерашните обилни снеговалежи, тъй като все още има затворени пътища, населени места без ток. С това ще започнем емисията днес. Към равносметката от разпространението на COVID-19, Европа продължава да затяга мерките срещу пандемията. У нас новите случаи са 598. Знаете, днес е четвъртък. В 10 ще има брифинг на Националния оперативен щаб, така че оттам очакваме и повече информация. Руският съд ще разглежда обжалването на Алексей Навални за неговото задържане, така че какво още сме ви подготвили с Галя Караиванова, след секунди знаете. Знаем, че и на места в страната продължава да бъде изключително сложена обстановката. След падналия сняг, навяванията, имаше затворени пътища, магистрали, проходи. Малко по-късно ще разберем каква е актуалната информация днес сутринта и дали нещата вече са се нормализирали. Но пък за това ни е важно да разберем какво ще бъде времето. Здравей, Павлета. Добро утро. Да, през изминалата нощ на много места в Източна България снеговалежите продължиха, но постепенно днес през деня те ще спират. В сутрешните часове вече се очаква навсякъде валежите да спрат. А иначе студено утро с температури между минус 7 и минус 2 градуса. По-късно през деня и облачността ще се разкъса и ще намалее. Но още подробности веднага след новините. А какво е спорта, Иво? Спорта ще си говорим за протестът, който спретнаха немалко фенове преди представянето на Ивайло Петев като национален селекционер на Босна и Херцеговина. Все пак завърши всичко благополучно и той бе представен като национален селекционер. Каза какви са амбициите му начало на тима, воден от Един Джеко и Мирален Пянич, но пък ще говорим и за Манчестър Юнайтед, защото бе прекъсната най-дългата серия без загуба в топ-5 първенствата и Манчестър Юнайтед загуби. Добре, за всичко това ще говорим в днешното предаване. Останете с нас, а сега и вижте първите за деня новини по света и у нас. В четвъртък сутрин в денят започва Очаквайте. Къде в страната зимата създаде проблеми? Наживо актуалната обстановка от най-проблемните райони. Как МВР изпълнява ангажиментите си по време на пандемия? И дават ли резултати мерките срещу битовата престъпност? В студиото министър Христо Терзийски. Наживо проверка по зрителски сигнал. Къде в София можем да си купим билетчета за градския транспорт? Кои партии ще влязат в следващия парламент и как избирателите оценяват работата на институциите? Проучване на тренд. След извънредното заседание на Транспортната комисия в Столичния общински съвет, какви са решенията за аварията в метрото? И още, как по време на пандемия богатите станаха по-богати, а бедните по-бедни? Всъщност ние ще продължим с времето и всички неприятности, които то причини в някои части на страната. Вчера, знаете, зимата и снегът отново се превърнаха в бедствие в някои райони. Някъде имаше затворени пътища, на други места трудно проходими участъци, на трети блокирани хора. Вижте обобщението от вчера, а малко по-късно ще видим и актуалната картина. Много шофьори се оказаха блокирани от снега и преспите. Не всички бяха доволни от почистващите фирми. Ходих до Шумен, от Шумен до Варна няма проблеми. Пътувам за Ярибища тук на 8 км. Пътя свършва тук. Всичко е в сняг, никой не чисти. Това е положението. Ние идваме от Варна и отивахме за Каменара, ама останахме тук и не може да отидем до квартала, защото понеже живеем там. Ето го, вижте кое е положението. Духа вятър. Силен много, хората стоят колите, от някои се отказват и се прибират надолу. От работа идвам, с работни дрехи не мога да се прибера през семейството, защото някой не си е свършил пак работа. Ами за 3 часа стана голем преспи, някой да мине да изчисти, снегорини има закъсали.
Във Варненска област са затворени пътищата Аксаковска панорама Кичево Оброчище, Въглен Каменар, Варна Добрич и Вълчи дол Суворово, както и по-малки междуселищни пътища. И във Варна паднали клони и дървета блокираха движението по някои от основните булеварди. В Добричко са затворени основните пътища към съседните области и Румъния. Има сигнали за десетки закъсали автомобили. 40 машини на областното пътно управление работят в основните направления, но снегонавяванията обезсмислят дейността им. Всички от областта, които се нуждаят от спешна медицинска помощ, се извеждат до болницата в Добрич. Ние си говорим по станциите постоянно и казаха, че пътя е бил отворен. И затова тръгна. Тръгнахме, да. Тръгнахме да разтоварваме. Ама до тук и... Има обърнат камион на Изворско, който си е завъртял и няма ли възможност да го изтеглят в момента. Чакат специализирана техника. За тия закъсали камионите нагоре, да. С БТР ще ги варят? Да, с БТР. Няма друга техника, която може да изкара. Интензивен валеж и силен вятър усложниха обстановката и в Шуменска област. Противопожарен автомобил придружи до шуменската болница кола с болен на хемодиализа. 10 души бяха евакуирани от закъсали коли между шуменските села Велино и Живково. Няколко тира, няколко часа стояха на пътя между селата Тимарево и Хитрино. Времето е лошо. Сняг, а под снега лед. Имаше автобус, за да не го притисне, той излетя там. Бъл автобус. Има лед и е невъзможно колата да се държи на пътя. От пътните служби призовават шофьорите да са изключително внимателни на пътя и да не пътуват, ако не е важно. И към другата основна тема от вчера, собственици и служители на затворени заведения протестираха пред Министерския съвет с настояване да отворят от 1 февруари. Знаете, част от представителите на бранша вече се бяха договорили с здравния министър Костадин Ангелов ресторантите да започнат работа на 1 март, а нощните заведения, ако позволява епидемичната обстановка, от 15 март. Под мотото «Марш към свободата» ресторантьори от различни градове се събраха на протеста, организиран от Асоциацията на заведенията и Сдружението на заведенията в България. Те настояват ресторантите да бъдат отворени на 1 февруари, а нощните заведения на 1 март. Смятат, че заведенията не са опасни и не са причина за разпространението на коронавируса. Настояват и да им бъдат изплатени всички помощи и компенсации, които им бяха обещани. Вчера здравният министър Костадин Ангелов се ангажира, че това ще стане до края на януари. Помощи така ли не съм получил от когато е започнала пандемията. Дават се едни празни обещания и всеки път срок се променя. След 20 дни, след още 20 дни. Нямам пари, няма с какво да живея. Те обещаха много неща. Нищо не се случи обаче. По принцип трябва всички сме заедно. Няма нощни, няма дневни. В смисъл ресторанти, всички трябва да бъдат отворени. Все пак и там работят хора, там искат. Също изхранват семейства, плащат сметки. Защо да министерствата не затворят примерно за 3 месеца никой да не работи от тях? Да не взимат заплати, да не взимат нищо. Как се чувстват те? Ресторантьорите все още не са решили дали ще отворят масово от 1 февруари в знак на протест по примера на колегите си в Италия и Чехия. Мина днескашния протест, ще прецениме с оглед на резултатите от протеста, но най-вероятно и това ще се случи. От 1 февруари, ако не ни отворят, най-вероятно повечето колеги ще отворят сами. Протестиращите поискаха оставката на здравния министър, защото по думите им води война с тях. Вълнение сред протестиращите предизвика видео с Валери Симеонов, в което според тях той им показва неприличен жест от прозореца на Народното събрание. От НФСБ съобщиха, че Симеонов наистина е бил на прозореца, но не е показал обиден жест. Те определиха видеото като фалшива новина и цитираха негови изказвания от преди дни, в които той се противопоставя на щаба и подкрепя отварянето на ресторантите. Именно тази тема, кога трябва и дали трябва да отварят ресторантите, беше много коментиране на нашата фейсбук страница вчера. Малко по-късно в предаването ще направим и обобщение на вашите коментари по тази тема и вашето мнение, кога и как да отворят заведенията. Иначе, заради мерките и премиера вчера даде своето мнение, България има най-нисък брой заразени настанени за интензивно лечение. Това коментира Бойко Борисов. Да не се търсят начини да избухне пандемията, призова той по повод исканията на част от ресторантьорския бранш за по-рано отваряне. Премиера заяви, че разбира ресторантьорски и хотелиерския бизнес, но само след дни още 500 000 ученици и учители ще влязат присъствено в училище, ще отворят фитнес и културните зали. Риска е огромен. И вие виждате, че България има най-добрите параметри, защото много майсторски по всяко един
важен за пандемията момент, ние го предотвратявахме така, както в момента с бедствията и авариите. Борисов напомни на ресторантьорите и хотелиерите, че в Испания има вечерен час, а мерките се затягат в Нидерландия, Белгия, Германия, Франция и Гърция. Нашите показатели в момента по брой заразени, починали и съответно в интензивните структури е най-добър. И вместо да му се радваме, сега ще си търсиме начин, по който да избухне пак пандемията и да затвориме всичко, както в другите държави. Трябва ли да го направим? Логично ли е? Ето отпускаме, докато параметрите са тези. 2 милиарда лева са отпуснати в подкрепа на бизнеса, а с помощите за пенсионерите сумата набъбва до 3 милиарда. От помощта за бизнеса се възползват най-вече ресторантьорите и хотелиерите. Ясно го обясних. Кой както иска, така да го разбере. Разбираме ги и тях, затова и Социалното министерство и икономиката толкова мерки за подкрепа. Огромни пари. Нека да кажат, кое правителство, кое бюджет са дадени толкова пари целево за хората, директно, само за възнаграждение. Изплатени са 10 милиона лева на 39 000 работници по мярката Запазиме, повечето от които са от ресторантьорския и хотелиерския бранш. 3 000 са получили отказ, обясни социалния министър. От 1 февруари започваме приема на документи за януари, когато вече компенсацията не е 24 лева, а е 75% от осигурителния доход на работниците и служителите. Реално към бизнеса са преведени 1 милиард и 400 милиона лева, обясни икономическия министър. Още 500 милиона лева са в ход под договорени процедури. Има минимални забавяния, които са от обективна гледна точка, защото администрацията трябва да обработи хиляди заявления, хиляди банкови кодове, айбани. До момента с всички мерки държавата е подпомогнала 300 000 работни места в 50 000 компании. Интервенцията от страна на Министерството на икономиката към бизнеса към момента е в размер на 550 милиона лева, като има договорени още 440 милиона лева. Очакваме и 211 милиона лева по механизма REACT-EU. Мярката 60 на 40 ще остане в сила до септември, а схемата за безлихвени кредити към физически лица и фирми е с опция за удължаване от средата до есента на годината. Пред кметове на общини кабинет отпусни 5,7 милиона лева за справяне с последствията от бедствия, 600 хиляди лева за ремонт и строителство на детски градини, ясли и училища. Нови COVID ограничения. Здравният министър разпореди само с маска на закрито и в обществения транспорт от 1 февруари, без значение дали са текстилни или медицински. Това означава, че всички, които продължават да се пазят с шлемове, шалове и кърпи от началото на следващия месец, подлежат на санкции. Сега в градския транспорт ни призовават да носим маски. Или друго средство, покриващо носа и устата, в това число кърпа, шал и други. След броени дни обаче няма да имаме право на избор. И ако днес можем да се возим в градския транспорт с шлем, то от 1 февруари единственото разрешено и задължително предпазно средство ще бъде маската. При нововъзникващите мутации на коронавируса все пак трябва да се залага повече на маските. Но не трябва да има ограничения в избора на маска. В Института по микробиология на БАН са изследвали ефективността на различни видове маски. Текстилните маски имат действието горе-долу като на шаловете и кърпите, т.е. пропускат вирусни частици. Шлемовете са безсмислени, ако не са комбинирани с маска. Новата заповед не се посреща добре от хората, които в зимните месеци се предпазват с шал и от вируса, и от студа. Неприятно. Неудобно. За шал ми е 100 пъти по-удобно, да. Зимата. Говорим за зимата. И топли, и пази, и всичко. В аптеките се търсят предимно маски за многократна употреба. Експерти обаче обясняват, че най-сигурни са тези, които носят лекарите в COVID-отделенията. Те обаче са по-скъпи и са за еднократно ползване. И има маски, които струват по 400 лева, има маски, които струват по 1 лев. Но преди всичко, нека пациенти да се информират за това продукта, който купуват, какъв е като качество, като сертификация. За момента у нас има достатъчно количество различни предпазни маски и в аптеките, и в складовете. Започна вакцинирането на потребителите и персонала на домовете за възрастни хора в София. Имунизациите се извършват от мобилен екип на Столичната регионална здравна инспекция. Лекар, медицинска сестра и линейка. Това е мобилният екип, който посещава домовете за възрастни. Първа спирка – Дом Надежда. От настанените 69, половината пожелаха да се вакцинират. Уляна е една от тях. Решението го взех сама, защото виждам,
че този вирус наистина не може да си отиде от човечеството, ако не се вземат радикални мерки. Единствено, правилният път за сега, друг начин няма според мен, това е вакцинирането. Проверява се тяхното здравословно състояние. Бих казала, че по-голяма част действително подкрепят този разумен избор. Общо около 30% от домуващите в общинските домове са пожелали. Столичната община се грижи за 8 домове за възрастни хора. Валери Темелков има частен дом за възрастни. Още като се заговорило за ваксини, попитал РЗИ. Ще има ли и за тях? Отговорили му. Такова вакциниране не е предвидено и то ще бъде май или април някъде в този диапазон. Валери писал и на Здравното министерство. И оттам му отговорили. Държавата не дели държавните и частните домове за възрастни хора и те трябва да бъдат включени естествено в втората фаза на вакцинирането. И от 20 човека имам 18 желаещи. Изграждат се списъци и графици, така че всички, които могат да бъдат имунизирани, които са пожелали, и от частните домове ще бъдат обхванати с имунизация. От РЗИ уверяват, че от следващата седмица може да започне и вакцинацията на учителите. Европейската комисия иска да направи договора с фармацевтичната компания AstraZeneca публичен. Спорът между Брюксел и компанията заради невъзможността да бъдат доставени обещаните на Европейския съюз количества ваксини срещу COVID-19 се изостри. В договора с Европейската комисия няма обвързваща клауза за задължителна доставка на определени количества ваксини за Евросъюза, а обещание да направим всичко по силите си, за да изпълним поръчките. Това казва днес в интервю за няколко европейски медии изпълнителният директор на AstraZeneca Паскал Сурио. Според него Великобритания е подписала договор за доставка на ваксини по-рано от европейските държави и затова британците първи трябва да получат заявените количества. Еврокомисията обаче не е съгласна с тълкуването на Сурио. Брюксел очаква фирмата да достави договорените за европейските държави количества на време. Позицията, че компанията не е задължена да достави ваксините, защото споразумението не я задължава, а изисква от нея да направи всичко по силите си, не е нито коректно, нито приемливо за нас. Ние подписахме рамково споразумение за продукт, който тогава не съществуваше и който все още не е одобрен. Подписахме го именно за това, за да сме сигурни, че компанията ще гарантира производството на ваксината предварително, за да могат доставките на определени количества да бъдат направени в деня, в който ваксината бъде одобрена. Еврокомисията смята, че невъзможността да се доставят количествата ваксини нарушава духа на договора. Брюксел също така не приема и логиката, че Великобритания първа трябва да получи ваксини, защото по-рано е подписала договор. Този принцип може и да важи за кварталните месарници, но не и в договори и в никакъв случай в нашия договор. В него няма клауза за преференциалност, нито се дава предимство на производствени мощности в Великобритания или Европейския съюз. Еврокомисията иска да направи споразумението с фирмата публично. Брюксел настоява, че има право да получи всички заявени дози, още повече, че е инвестирал 336 милиона евро предварително, именно за да гарантира доставките. Някои държави, като Италия, вече заплашиха, че ще заведат дела. От Еврокомисията обаче искат да се разберат с компанията извън съдебната зала, защото делата ще се проточат с месеци, а може и години, а ваксините са необходими за държавите в Евросъюза сега. А основателят на Microsoft, Бил Гейтс, сподели пред агенция Reuters своето изумление от мащаба на щурите и зли конспиративни теории, които се разпространяват за него. Вижте. Периоди на криза, конспиративните теории, като например тези за chemtrails или следите от самолети в небето и вредата от 5G мрежите, процъфтяват. От началото на пандемията мишени на спекулации станаха основателят на Microsoft Бил Гейтс и инфекционист номер едно на Съединените щати, доктор Антони Фаучи. Никой не би предсказал, че аз и доктор Фаучи ще бъдем споменавани в злонамерени теории с това, че сме създали пандемията или се опитваме да се възползваме от нея. Много съм изненадан и се надявам това да отмине. В Америка и в Европа така наречените антимаскари и антиваксари твърдят също, че фондацията на Бил и Мелинда Гейтс използва ваксините, за да се бележат хората с микрочипове и да се установи контрол над света. Милиардерът, който остави бизнеса и се посвети на филантропията, изтъква ролята на социалните мрежи за прокарване на дезинформация и слухове.
Наистина ли хората вярват в такива неща? Трябва да проучим това, да разберем как се променя поведението на хората и да го сведем до минимум или да разясним целите си. Преди време Доналд Тръмп препоръча третиране на вируса с дезинфектанти и обещаваше да уволни доктор Фаучи. Гейтс оценява промяната на курса при новия президент Джо Байден, който върна страната в Световната здравна организация и запази ценните хора от времето на Тръмп. Те ще се възползват от Франсис Колинс и доктор Фаучи, които са чудесни. Понякога те изглеждаха единствените здравомислещи хора в американското правителство. От позицията на човек, чиято фондация участва с над 1 милиард и 750 милиона долара в борбата с пандемията, Гейтс не се тревожи за бъдещето. Богатите страни ще излязат от пандемията, ако се вакцинират до 70-80% от населението. Оптимист съм, че богатия свят тази година до голяма степен ще се върне към нормалното положение. Ако помогнем на развиващите се страни да не бъдат източник на зараза, това ще е началото на края. Съединените щати вече участват в инициативата COVAX, която има за цел да осигури безплатно близо 2 милиарда дози ваксини за бедните страни до края на годината. И останалите новини от света. Американският президент Джо Байден разговаря с руския си колега Владимир Путин по телефона. Удължаване на действието на договора за ядрените оръжия, нов старт с 5 години. Ситуацията в Украина. Мощната кибератака срещу министерство и държавни агенции, за които Вашингтон обвинява Москва. Случаят Навални. Това са част от темите, по които са разговаряли двамата президенти. Президентът Байден даде да се разбере, че Съединените щати ще отстояват твърдо националните си интереси в отговор на руски действия срещу нас или нашите съюзници, обяви Белия дом. Сред темите е била и хакерската атака срещу компанията SolarWinds през декември. Според Вашингтон, зад нея стои руското правителство. Пробивът във фирмата за управление на мрежи е позволил достъп до данни на Microsoft, Министерствата на вътрешната сигурност, отбраната и търговията. Поставила и въпроси като хакерската атака срещу компанията SolarWinds, съобщенията, че Русия обявява награди за главата на американски войници в Афганистан, намеса в изборите през 2020, отравянето на Навални и отношението към мирни протестиращи от страна на руските сили за сигурност. Джо Байден къса рязко с линията на Доналд Тръмп по отношение на руска намеса в американските избори, отбелязват наблюдатели. Предишният американски президент изразяваше съмнение по въпроса, но Вашингтон вече е категоричен. Белия дом продължава да вижда в газопровода Северен поток 2 лоша сделка. Въпреки разногласията, Джо Байден не търси конфронтация, а възможности за сътрудничество, където то е възможно, коментира BBC. Двете камари на руския парламент вече ратифицираха продължението на договора Нов старт. Пред форума в Давос президентът Путин го нарече стъпка в правилна посока, но предупреди. Повтарям, че ситуацията може да се развие непредвидимо и неуправляемо, ако разбира се не бъде направено нищо това да не се случи. Договорът ограничава ядрените заряди на всяка от страните до 1550, а носителите и тежките бомбардировачи до 800. Доналд Тръмп обвързваше продължението на договора с включване и на Китай. Няма условия да се говори за презареждане в отношенията между Москва и Вашингтон, заяви говорителят на Кремъл Дмитрий Песков. Той оспори дори самият термин на фона на разногласията, проличали при телефонния разговор. И отново у нас... Неочаквано високи подземни води, плаващи пясъци са основната причина за спирането на третата линия на метрото миналата седмица. Това обявиха от столичния метрополитен. Кога обаче ще бъде отстранен проблема и станция Хаджи Димитър отново ще бъде пусната, все още не е ясно. Това ще питаме и днес в нашето студио. Мои гости ще бъдат общински съветници от управляващите и опозицията. Според предварителните проучвания, подпочвените води в района на станция Хаджи Димитър е възможно да се повишат до 14 метра от дъното на тунела. В резултат на проливните дъждове миналата седмица обаче, нивото на водите е достигнало 19 метра. Нивото на река Перловска се е повдигнало, цялата територия в района е била наводнена и буквално подземните води са били на нивото на терена. В участъка излизат и плаващи пясъци, които също не са засечени в предварителните проучвания. А те, както изискват нормативите, са правени през 50 метра. Но тая зона, за съжаление, около 10 метра, където се очертава тази леща от плаващ пясък, просто тя не е попаднала в тия 50 метра. В резултат хидроизолацията в участъка е притиснала подложния бетон и това е довело до повдигане на релсовия път. За да не се стига до тази ситуация отново, в момента ремонта се прави по нов проект, в който са предвидени подпочвени води на нивото на терена. За съжаление, работата върви бавно, защото трябва много да се внимава и на този етап не може да се даде някакъв конкретен срок за отстраняване на проблема.
Според заключенията на експертите на Столичната община, проучванията на базата, на които е изградена третата линия на метрото, са коректни. Настоящата ситуация пък е резултат от форс-мажорни обстоятелства. Разходите по ремонта ще бъдат за сметка на фирмата и изпълнител на проекта. Сега ще ви разкажем за едно незаконно отглеждане на животни. Близо 200 кучета и над 90 котки отглеждат мъж и жена в частен имот в Софийското село Априлово. Незаконният приют се казва Дом Динев, а организацията към него ежедневно събира средства и храна за животните. Стопаните на място опитали да го узаконят, но им било отказано, защото обектът не отговаря на изискванията за отглеждане на животни. Останалите организации за защита на животните от няколко месеца сигнализират, че в имота не спират да събират животни, а основателите са единици. Тази постройка през ноември 2018 година Пенко и Даниела настаняват около 50 животни. Плащат символичен наем от 2 лева за терена. Недоволството на местните граждани от шума и миризмата обаче расте и те събират подписка. Общината е издала акт, че трябва да се премахне, издала е заповеди за премахването, тока е спран. Нямат разрешение, не са вписани в нито един регистър. Завзеха и другия парцел, който е съседния. Собственикът подаде жалба. Това дойдоха от МВР, съставиха и МАРТ и сега виждаме, че кучета са пак там. Кучетата, които виждаме настанени в двора на имота, изглеждат дружелюбни и в добро здраве. Затова и хората от други организации за защита на животните питат защо Дом Динев не извършват осиновявания. Колко кучета са осиновени? Не мога да ви кажа като бройка, има ги във Фейсбук, последните... Ви видях там. Не са 2, 4-5. И се с дъндъзи. 4-5 от 200. Искате ли да дойдете с нас до Елимпелин? Отиваме, за да ни покажат стационара, който строят с дарения. Вярват, че ще успеят да си узаконят и приюта. Трябва да имаме становище от общината. Становището от общината ще ни го издадат, когато направим промяна предназначението на имота. От семехранилище да стане за отглеждане на живот. В социалните мрежи десетки хора подкрепят дейността на Дом Динев и смятат, че са спасили много животни, затова и даряват. Зооактивисти обаче ги обвиняват, че печелят на гърба на животните. Защо хора в една кауза водят война помежду си и какво ще стане с животните, ако приюта затвори, не е ясно. Знаете, вчера в нашата фейсбук страница ви попитахме, трябва ли да отворят заведенията на 1 март. Нека сега да направим обобщенията и на вашите коментари. 225 души участвахте в тази анкета. 150 от вас смятате, че на 1 март заведенията трябва да бъдат отворени. Над 70 души категорично против. В общи линии по този начин се движиха и през цялото време и коментарите ви на тази тема. Очевидно, те ще продължават, така че продължавайте и вие да ни пишете. Но отговорете и на анкетата ни тази сутрин, а тя е свързана с работата на МВР, защото, както вече ви казах, тук ще бъде и вътрешния министър Христо Терзийски. Справи ли се МВР с битовата престъпност? Отговорете, пишете ни. А сега кратко прекъсване за реклама. Веднага след това още от сюжетите в социалните мрежи. Здравейте отново! Обещаните минути за преглед на социалните мрежи започват сега. Фейсбук страницата ни Деня започва БНТ. Очакваме вашите коментари, въпроси към гостите ни в студиото. Видяхте кои са те. Както разбира се, очакваме и вашето мнение по анкетата ни в днешния ден. Но сега бързо към другите неща, които предизвикаха различни коментари и свързани с времето вчера. Да, социалните мрежи изобилстват от снимки и видеа, свързани с обстановката. Мехти Мехмедов е човека от Разград, който публикува ето тези снимки. Плащаме данъци, винетки и какво ли още не. Това е пътя Дянково и Ясеновец, уточнява той. И предполагам с насмешка, разбира се, зимата ни изненада, отбелязва. Виждате колата, която е буквално затънала в преспите. Лошата новина е, че и тази сутрин осъмнахме с информация за още затворени пътища. Все още има населени места без ток. Но и нашите кореспонденти следят, така че
през целия ден ще информираме, да, в да, предаването също ще имаме актуална картина за това. Сам да бъдем коректни, наистина, не само в нашата страна имаше проблеми подобни на тези. В крайна сметка не винаги с времето по този начин можем да се справим. Колкото и да е добра организацията на места, защото да се надяваме, че някъде все пак беше създадена добра организация. Да. Ето и една добра организация. В Гецово са креативни и независими, както отбелязва Свилен Стоянов. Независими от градския транспорт, един родител води всички деца на училище. Това е много добра идея за училище, за детска градина. Точно така. Всички подстрой и отиват без да се съобразяват с това колко ще закъсне градския транспорт в случая. Със сигурност е доста забавно. Да. Наистина. Сега трябваше да кажеш, че е доста опасно. Като родител. Би трябвало и това да кажа, но няма. Но да се надявам, не. Че виждаме, че има, има възрастни, които притичват покрай децата, за да ги обезопасят, така да се каже. Надявам се, че наистина е обмислено добре всичко. Децата се забавляват със сигурност. Между другото, понеже говорим за така обстановката в страната, преди малко тази снимка изглеждаше все едно човека в някаква нива, но това е друг въпрос. Така изглеждаше пътя, като не е почистен, но в София, нали, говорихме, че доста от пътищата са почистени, пътните артерии, но пък все пак да не забравяме да припомним, нали, на Столична община, че и тротуарите трябва да се почистят, не само пътищата. Както и да припомним, че тротуарите са ангажименти на живеещите пред жилищните блокове, на собствениците на магазини и търговски обекти. Разбира се, но тези в централните улици... Всеки ако си почисти, тротуарите ще бъдат идеални. София едва ли са само на тях? Да, да, това казвам, че ако всеки се свърши работата по тази линия и на спирките и така нататък, ще имаме идеално почистени. Когато един футболист играе много рядко, казваме епизодично, играе спорадично, е горе-долу така бяха почистени и тротуарите вчера. Ти почисти ли тротуара и пространството пред твоя дом? Тя моята кола седи точно на тротуара, така че няма как да вали там сняг. Да, ето, видя ли, поне за това се облагодетелствам. За други няма такава възможност и трябва да чистят рано сутринта. Нещо от сайта ни сега ще да, погледнем. Нещо от сайта. Ако всеки си хвърля боклуците на правилното място, няма да видим ето това плаващо сметище, за което сигнализират наши зрители. Става дума за бреговете на язовир Кърджали. Тонове отпадъци има по бреговете на язовира, големи количества клони и дънери, пластмаса и стари предмети се носят по бреговете на залива. За съжаление, скоро показахме край Своге плаващото сметище, от не около седмица, за да бъдат изхвърлени тоновете буклук. Какво е решението? Не знам, прокрадна се така една идея покрай казуса с Своге, да има заграждения, така че буклука, който така или иначе очевидно го има, просто да не попада във водата и да не се случва това плаващо. Това не е, според мен не е решение на проблема. Това е идея, но... Просто трябва да спрат да се хвърлят отпадъците там. Разбира се, оттам трябва да тръгнем, но пък една идея, която мисля, да. Че не е лоша. За съжаление виждаме тези картини, защото самото място язовир Кърджали е изключително красиво, с много красива природа и очевидно хората са отшли там да му се порадват, само че след себе си виждаме какво остават. Наистина с отново забележката, че си зависи от нас. Да. Правим това. Хайде пак към зимата. Няма как да не покажа и аз зима, но снежен мелник, югозападната част на страната, също беше засегната от снеговалежите, но конкретно към обстановката през изминалата нощ, която вече се нормализира, поне в метеорологично отношение. Все още на места в североизточна България имаше слаби превалявания. Времето беше ветровито с умерен северозападен вятър и отново условия в планините за снежни виелици. Но като цяло, през изминалата нощ няма отчетени значителни количества на валежа. А дори вече над северозападните райони и Родопската област облачността се разкъсва. Температурите към 5 тази сутрин бяха в интервала между минус 4 и плюс 1 градус. Най-студено в Гоце Делчев минус 6, София минус 4, но сега при изясняване, т.е. при изгрев слънце, температурите още ще се понижат, така че с няколко градуса ще бъде по-студено това, което е в 5, беше в 5 сутринта. Гоце Делчев казва, там, където обичайно е доста по-топло с различни температури се събуждат. Да, тази сутрин при минус 6 градуса, дори още малко ще падне в близките часове. Продължаваме, както и ти преди малко коментира, че не само в нашата страна, като цяло целият Балкански полуостров, в резултат на преминаването на средиземноморския циклон, беше засегнат от обилни снеговалежи. Виждаме картина и от Румъния. Днес валежите ще продължат в североизточните части на полуострова.
поне през деня. Към вечерта прогнозите са и там да спрат. Но студеният въздух, настанил се над източната половина от континента, ще задържа студеното време. Включително и в Гърция температурите ще останат по-ниски от средните за края на месеца. Между другото, вчера в репортажа на посетител нас чувахме как може в Румъния да се чисти, а у нас не. Тук все искат вериги и така нататък. Виждаме, че и в Румъния, ситуацията е почти същата. Просто понякога сме свикнали да казваме как извън страната е по-добре. То е любимо сравнение. Да, любимо сравнение. Следващите кадри, като ви бях подготвила, не знам дали ще имаме възможността да ги видим. Ставаше въпрос, че сняг вали и на едни по-необичайни места. Публикацията се изгубила, но така Става въпрос в Лас Вегас. Също във вторник сутринта се събудиха при необичайна зимна картина. Може би е премахната публикация, но няма значение, както казахме и в нашата страна, но очевидно и в Лас Вегас може да се порадват и на други температури. В пустинята Аризона е имало съвсем лек, но все пак снеговалеж. Това е място, което е характерно именно с този пустинен сух климат и високи температури. В пустинята Аризона най-високата температура измервана е някога плюс 52 градуса. Така че... Но няма да можем да видим. Вероятно, утре ще ви покажа тези кадри. Но вече виждаме едни други снимки, които привлякаха вниманието ни веднага. Тази последната снимка, която е пуснала Християна Тодорова, актуалната и снимка, всъщност тя е свързана с това колко килограма е свалила. Да, по бански на тази снимка, на някой може да не му хареса, че е ранен часа, но на фона на това, че тя е свалила 12 килограма и може да кажем, че може да бъде и продължава да бъде мотивация за... Въпреки, че прекрати своята спортна кариера, продължава да бъде мотивация за хората, че могат да постигат своите мечти и цели. Прекрасно се е справила с това си начинание, както го правеше и докато беше действащ спортист. Не, за първи път се е налагало изобщо да сваля толкова много килограми. Тя имаше такъв проблем като състезател, но виждаме, че с воля се случват нещата. Но там вече, там като състезател си задължен. Да. През останалото време вече е твоя отговорност. Понеже виждам, че не сме влязли в някои от профилите си в Инстаграм, няма как да гледаме сторито на Здравко Димитров, което е свързано и с Валери Божинов, за да видим новите прически на двамата. Но няма да имаме възможност това да направим. Кажи си паролата за Инстаграма да влезем сега в ефир, за да може. Кажи си твоята. Ама да не излезат някои чатове тук. Лоша работа. Еми, да отидем малко да поиграме на US Open. Освен доста добър треньор, проблеми имаше Григор Димитров с неговия треньор, че беше болен от COVID и нямаше как... Всъщност беше се возил в самолет, в който имаше заразен с COVID и нямаше как да го тренира 2 седмици. И можеше да вземе ето този мълчуган да му помага. Доста добре се справя с хвърлянето на топката в тези условия. Дори не поглежда къде ги хвърля. Много добре е съсредоточено. Очевидно не му се случва за първи път на детенцето, но това е един добър пример как може да привлечем децата си с нашите хобита. В спорта е едно такова, което си заслужава наистина. Имаше едно дете, което гледахме преди няколко дни. То особено не беше много привлечено от тениса. Когато треньора му хвърляше топката, той само ги изглеждаше така пренебрежително как преминават покрай него. Юлия ще потвърди, че едно от любимите занимания на децата е именно това с малките топки. Просто да ги разхвърлят и всякакви такива... Това ще го гледаме след малко. А това е след малко. Ами да, след малко в спортните новини. Отново да ви напомня, уважаеми зрители, че на нашата Facebook страница днес очакваме коментарите ви и гласуването за анкетата ни. Справили се МВР според вас с битовата престъпност. За да отговорите, вече може и виждаме, че се случват и има достатъчно коментари. Малко по-късно ще направим отново обобщението, защото тук ще бъде и вътрешния министър Христо Терзийски. И за това ще говорим с него. Подготовката на изборите. Знаете вече политическата престрелка на тази тема, как МВР трябва да съхрани честността на изборите и как се справя с пандемията, защото има нови правила, разбрахте. Отнася се и за заведенията, които обявиха протестно отваряне, ще се включили МВР в тези акции. За всичко това малко по-късно в минутите след 8. Сега, вижте какво друго сме ви приготвили в днешното предаване. Веднага след това ще направим и обобщение на важните спортни домини с Иво. В четвъртък сутрин в денят започва «Очаквайте». Къде в страната зимата създаде проблеми? Наживо актуалната обстановка от най-проблемните райони.
как МВР изпълнява ангажиментите си по време на пандемия и дават ли резултати мерките срещу битовата престъпност. В студиото министър Христо Терзийски. Наживо проверка по зрителски сигнал, къде в София можем да си купим билетчета за градския транспорт. Кои партии ще влязат в следващия парламент и как избирателите оценяват работата на институциите? Проучване на Тренд. След извънредното заседание на Транспортната комисия в Столичния общински съвет, какви са решенията за аварията в метрото? И още, как по време на пандемия богатите станаха по-богати, а бедните по-бедни? Вчера на много места имаше проблем заради снегонавяванията. Каква е ситуацията тази сутрин? Ще разберем сега от проекта включвания на нашите репортери с актуална картина. Първо към Варна. Там зимната обстановка продължава да бъде усложнена заради снеговалежа и силните пориви на вятъра. Десетки селища останаха без ток с нощи. Сега повече подробности от репортера ни Деян Михайлов. Добро утро! Добро и мразовито утро. Заради бедствената ситуация в областта бяха затворени ключови пътища, включително Варна-Добрич. Сега най-актуалната информация ще ни каже областният управител Стоян Пасев. Добро утро, господин Пасев. Каква е ситуацията към момента? Добро утро. Критична е ситуацията към момента. Знаете, че във Варна проблем основния е вятъра и с нощи вследствие на тези снегонавявания имаше доста преспи, които затвориха пътищата. Още затворен път е Варна-Добрич. Надявам се до час-два да бъде отворен. Цяла вечер екипите работят. Основната задача нашата беше да няма бедстващи хора по пътищата. Всички успяха да бъдат евакуирани. Доста населени места имаше без ток през вчерашния ден. Колко са те? В момента само три населени места са без ток. Шкорпо, Сеголица и Доброглед. Останалите успяха да пуснат електрохранението. Благодаря на екипите на Енергопро, че цяла вечер работиха с помощта на пожарната и на областно пътно управление. Успяхме да пуснем и Варна, доста голяма част от град Варна, квартал Виница, Валаяр, Константин Елена бяха без ток около 5-6 часа. Извиняваме се на хората, но това е положението, бедствие все пак. Колко общини бедстват в момента? В момента две общини са обявили бедствено положение, частично бедствено положение. В община Долна Чифлик 4 населени места са откъснати, нямат достъп. Общината е успяла с верижна техника да осигури стоки от първа необходимост. Вода и хляб и община Суворово, само пътя Черниво-Варна е отворен, всички други пътища са затворени в тази община. Основно се работи по големите артерии, Варна-Добрич, това е възловото място. Кога ще може да бъде отворен той? Надявам се в 8 часа да бъде отворен. Тук зад вас виждаме, че има полицейска кола. Ще се изграждат ли КПП-та, за да спират автомобили? Има КПП-та навсякъде, където са затворени пътищата. И моля за всички граждани да бъдат отговорни. Все пак до края на работния ден би трябвало всички пътища да са отворени. Днеска спря да вали, но минусовите температури създават условия за поледици. Как ще се осъществява медицинската помощ, защото има наистина затрупани села и до там няма как да стигнат линейки? Имаше, направили сме справка с всички, които са на хемодиализа, всички родилки, които се нуждаят от спешна медицинска помощ. Екипите работят на терен с помощта на голяма верижна техника. И благодаря още веднъж на пожарна безопасност, тъй като тяхните коли свършиха доста работа през вчерашния ден. Както и на пристанище Варна, АД се включиха с две големи верижни машини. Това е положението. Надявам се през днешния ден всички, които се нуждаят от медицинска помощ, да получат тази. Изненада ли ни зимата за пореден път? Не, не ни изненада. Зимата фирмите се справиха, тези сметопочистващи фирмите, които почистват снега. Въпреки всичко, едната роторна машина през вчерашния ден излезе от строя и това създаде пречки на община Суворово. Разбрахме, че има хора, които въпреки всичко тръгват на път, търсят малко по-такива адреналинови изживявания. Какво ги призовавате? Така е, доста безразсъдни хора имаше и през малките часове на днескашния ден. Успяхме да изкараме около 15 коли на разклона за Любен Каравел. Това е пътя за Добрич. Отказаха хората да пристанат във Варна. Искаха да се превезат в Добрич. Нямаше как през вчерашния ден. Мисля, че ги прибрахме тук в нашия град.
Моля всичките, които нямат наложително пътуване, да се останат по къщи. Днеска до обяд ще бъдат почистени пътища, основните артерии. Благодаря ви. Както разбрахте, ако нямате наложително пътуване, в никакъв случай не излизайте с автомобила си в областта. Благодаря ти и нека повече хора чуят този призив. Както разбрахте, има места, в които все още е обявено частично бедствено положение. Обстановката в Добричка област също е осложнена от вчера. Пътищата са затворени и до някои села няма достъп. Повече за обстановката в района на Добрич ще разберем от кмета на общината Соня Георгиева. Добро утро, госпожо Георгиева. Добро утро. Кажете ни сега последните новини и последната актуална информация каква е в областта. Сравнително спокойно премина нощта. В територията на община Добричка няма обявено бедствено положение, но въпреки това републиканската пътна мрежа все още е затворена, което от своя страна затруднява ние да почистим общинската пътна мрежа и да осигурим достъп на нашите 68 населени места до центъра в град Добрич. Има ли хора по пътищата? Има ли бедстващи такива? Нямаме бедстващи хора. През нощта се е налагало снегопочистващите фирми да издърпат от пътното платно закъсали автомобили, както и имахме подаден един сигнал за жена, която имаше нужда от бърза помощ. С помощта на пожарна безопасност и защита населението, лекарския екип стигна до населеното място и беше оказана лекарска помощ. Може да се каже, че сравнително е спокойна за сега обстановката, но силния вятър и снегонавяванията, които се образуваха вследствие на това, затрудниха почистването на тази общинска пътна мрежа. Понеже видяхме на други места в страната, че е прекъснато и електрозахранването. Има ли места без ток в момента? Да, с нарушено електрозахранване имаме 9 населени места в община Добричка и без вода са около 10 населени места. Но да отбележа, ние обслужваме 68 населени места на територията на област Добрич. Казах, че до някои села няма достъп. Чувате ли се с кметовете на тези села, с кметските наместници? От какво имат нужда хората там? Чуваме се непрекъснато. Има екипи, които поддържат връзка с кметове и кметски наместници във всички населени места. За сега обстановката, както казах, е нормална, спокойна и нямат нужда да се носят храни от първа необходимост, тъй като хранителните магазини бяха предупредени и са заредени. Там, където се налага, с високо проходима техника, стигаме до съответното населено място и оказваме помощта, която имат нужда. Благодаря ви за това обобщаване на информацията в нашия ефир. Разбира се, ще продължим да следим каква е информацията и от тук нататък, защото това е една от точките в страната, в които има особени проблеми след снеговете. И сега към друга важна, именно прохода Шипка. Отворен ли за движение? Каква е обстановката? Десислава Петкова е там. Добро утро, Деси. Добро утро, Хриси. На Шипка всичко е спокойно. Проходът Шипка е отворен за движение, разбира се, при зимни условия. Пътното платно е почистено и опесъчено. Общо 6 машини работиха през нощта, за да осигурят проходимост на прохода. Все още остава затворен пътят между град Крън и град Шипка. Малко след 7 часа вчера, както знаете, той беше затворен заради силния вятър, който образуваше преспи и видимостта там беше нулева. Така че ако метеорологичните условия позволят, това ще се случи днес и той ще бъде отворен. Осигурен е обходен маршрут за пътуващите през прохода Шипка, през село Дунавци. Те могат да преминат оттам. Много е важно обаче да кажа, тук зад мен не виждате паметникът на свободата, но, както разбрахме, има ентусиасти, които ако имат желание да тръгнат натам, от ръководството на парк Шипка Бузлуджа предупреждават да не го правят, защото е много опасно. Температурата тук в момента е минус 10 градуса. Там има огромни преспи и всъщност нека да не тръгват натам, защото, както казах, е много опасно. Повтарям, на Шипка всичко е спокойно. Проходът е проходим при зимни условия. Забранено е движението на моторни превозни средства над 12
12 тона. Те преминават през прохода на Републиката. Ако там има проблеми, на летището в Стара Загора е обособен паркинг за товарни автомобили, на който те могат да изчакат. Благодаря ти, Дейси. Виждаме, че продължава да вали сняг, силен е вятъра на Шипка. Присъединявам се отново към този призив. Ако не ви се налага, не пътувайте в този район. А особено пък внимание на онези от вас, които предприемат подобни с адреналин изживявания по пътя Шипка-Бузлуджа. Знаем предишни години какво се е случвало и как е имало бедстващи хора, така че не го правете, защото наистина може да бъде опасна тази ситуация. Толкова по тази тема за сега, малко по-късно още е картина от страната. Надяваме се, че с развитието на деня на много места вече всичко ще се нормализира и няма да има бедстващи хора. Сега обаче ще си говорим за нещо доста по-положително, нещо дългоочаквано. От тази седмица Националната здравноосигурителна каса поема всички методи за лечение на епилепсия, в това число имплант, който помага за намаляване честотата на пристъпите при част от пациентите. Но повече за това ще научим от доцент Красимир Минкин, директор на Центъра по епилептична хирургия в болница Св. Иван Рилски. Добро утро! Здравейте! Добро утро! Здравейте! Разкажете ни за този имплант. Този метод е въведен по света много отдавна. Още през 1988 година осъществявам първата имплантация при хора. Пациенти с тежка фармакорезистентна епилепсия, т.е. която не се повлиява от медикаменти, имаме възможност с един мъничък пейсмейкър, подобно на пейсмейкърите за сърце, да промениме епилепсията, да я направим по-лека, да направим пристъпите по-редки. Като това е направено в България за първи път през 2003 година, инцидентно за при трима пациенти и след това за около 10 години нямаше такъв тип имплантация. Защо? Твърде скъпо ли беше? Не. Не само заради това. При деца то се покриваше от много години, т.е. имахме пълно покритие на импланта при деца. Причината беше, че нямаше център, който да го прави. Това се прави само в специализирани центрове, не във всички неврохирурги. Много важно е пациентите при това да бъдат изследвани, да бъдат подготвени, да бъдат опитани по-ефективни методи. И ако те не успеят, тогава да се пристъпи към това скъпо лечение, което не е най-ефективното, е последната надежда за някои от пациентите. В крайна сметка ние създавахме нашия център с доцент Димова, която е водещи епилептолог в нашия център и въобще в България, която подбира пациентите. Нашата работа е само хирургична, т.е. имплантирането на устройството. Но и дискусията преди това. Казвате, че не е ефтино това лечение, изобщо тази интервенция? Интервенцията е много лесна и ефтина, скъпа импланта. Импланта е с цена, мисля, че около 40 000 лева. Тоест, ще има ли лимит на пациентите, които ще могат да се възползват от това лечение? За момента от Националната здравноосигурителна каса са одобрени 10 пациенти, което смятаме, че е достатъчно за държава като България. Трябва да имаме предвид, че повечето пациенти не се нуждаят от този вид имплант, а се нуждаят от по-скоро резективна хирургия, която е и по-ефективната и която е значително по-ефтина и се покрива напълно от Националната здравноосигурителна каса от много години насам. Казвате, че се прави подбор и той е важен на пациентите. Кои пациенти са подходящи? Питам ви във връзка с това дали са възможни злоупотреби. Това е основната информация, която бих искал да дам като послание, че това е лесна интервенция с имплантиране на скъп имплант, което би изкушило много колеги, включително да го направят. Всъщност е много важно да бъдат селекционирани пациентите, те да бъдат с много тежка епилепсия, да бъде направено изследване, което да отхвърли всички останали възможности. Тъй като резективната хирургия, тази, която е предпочитана и за нас, въпреки че е много по-ефтина, е много по-ефективна и там може да постигнем контрол при около 70% от пациентите, пълен контрол на пристъпите. С този много скъп имплант ние може да помогнем на пациенти, които не са подходящи за по-ефтината интервенция, но може да помогнем много по-малко. Тоест при 50% от пациентите може да постигнем около 50% намаляване на пристъпите. Така че опасението ни от злоупотреби е основателно. Въпреки това, този метод е много важен за пациенти, които в нашия център сме ги селекционирали. Видяли сме, че нямаме никаква друга по
полезна опция и за това ще отидем към тази по-скъпа, но по-малко ефективна опция. Това е пример за изделие, което е скъпо, но не е по-ефективно, по-ефтино. Аз ви попитах и за това как става подбора, защото има ли възраст, която е по-подходяща за едно такова лечение или такава, която вече няма смисъл от него? Има долна граница, т.е. този метод не се препоръчва при деца под 4 години, но няма горна граница, т.е. може да бъде правено и при възрастни пациенти. Все пак, когато става въпрос за много възрастни пациенти, също може рисковете, които са малки, но все пак съществуват, да надвишават ползата. Така че обикновено се прави между 4 и 40 годишна възраст в тази възрастова група пациенти. Колко сериозен е проблемът епилепсия в България? Колко са пациентите и хората, които страдат от епилепсия? Не сме много различни от света. И в България, и в света е много сериозен проблем, тъй като около процент от населението на Земята страдат от епилепсия и около една четвърт от този процент имат фармакорезистентна епилепсия или медикаментозно резистентна епилепсия. Т.е. колкото и да даваме лекарства, продължават да имат епилептични пристъпи. За щастие, центърът, който създавахме преди близо 15 години, е достатъчен за България. Приблизително един център на 8 милиона са изчисленията в Европейския съюз, че може да покрива такъв тип популация. И успяваме да изследваме и да оперираме тези пациенти, които са подходящи за оперативно лечение, тъй като за щастие от тези около 15 000 страдащи от фармакорезистентна епилепсия в България, пациенти една част могат да бъдат излекувани с хирургични методи. Но това и дори да бъдат спряни лекарствата. Но това са планови операции, а в ситуация, в която се намирахме или намираме, но вече са позволени плановите операции, колко се забави лечението на тези като пациенти? Като цяло има листа на чакащи при нас с около 3-4 месеца, който също е над очакванията в Европейския съюз, в положителен смисъл. Но тези два месеца забавиха с още два месеца. Тъй като основното средство за диагностика е видео електроенцефалографията, която можехме да осъществяваме само при изключително тежките случаи по време на пандемия, само при пациенти с епилептичен статус. Все пак трябва да имаме предвид, че това е заболяване, което е многогодишно. Повечето от пациентите, които се налага да оперираме с над 10 годишна давност на епилепсията, и не може да кажем, че тези два месеца биха били съдбоносни точно за тези пациенти. Но вече правите операции? Или ще започнете? Вече правим. Веднага след като беше позволено, започнахме да правим и плановия прием. И дори когато беше забранен плановия прием, ние действахме за пациенти, които бяха с изключително тежка епилепсия. Тъй като епилепсията може да бъде и смъртоносно заболяване. Така че при много чести пристъпи или такива, които заплашват живота, ние сме продължавали по време на забраната за планови интервенции да правим спешни операции и спешни изследвания. Не веднъж е ставало дума за това, че фокусирайки се върху COVID-19, малко забравихме останалите заболявания. Те, за съжаление, не си отиват просто така. Та затова ще ви попитам как тази пандемия и изобщо COVID-19 се отразява на тези пациенти, ако има такива, които са се заразили с вируса. Основният начин, поне според мен, да оказва ефект върху пациентите пандемията е масовата психоза и отказа от диагностика и от лечение. Не толкова самия вирус, който би променил коренно едно заболяване, било то епилепсия или мозъчен тумор или Паркинсон. Изключителният страх, който се създаде в обществото, не само в България, това е отново световен проблем, доведе до липса на диагностика, включително ядрено-магнитния резонанс. Нашата болница работеше на около 25% от капацитета си, при положение, че обикновено го работи на около 120%, което доведе до това ние да нямаме интервенции през ноември и декември и в момента да се налага да работиме повече от 12 часа на ден. В контекста на ваксините, ваксинирането, което започна, има ли противопоказания за ваксиниране на пациентите с епилепсия? Това е дискусия, която
няма точен отговор, но би било изключително рядко епилепсията да е противопоказание за вакциниране. Като цяло, противопоказанията, поне доколкото съм се информирал за вакцинации, включва само тежки алергични реакции срещу ваксини в миналото на пациента. Да, важен е този въпрос, защото много често наши зрители с други заболявания го питат. Аз приемам такива лекарства, възможно ли е лечение с COVID, за COVID-19 да ми навреди? Или пък сега приемам такива лекарства, мога ли да се вакцинирам? Питат ли ви и вас? Какво ги съветвате? Естествено, че авторитета на лекарите оказва голямо влияние върху решението на пациентите дали още се вакцинират. Поне моят отговор е, че трябва да се вакцинират, с изключение на случаите, когато са имали тежка алергична реакция към ваксиния, не изобщо в миналото. И на финала на нашия разговор, като казахте каква е ситуацията сега в болницата, по-спокойно ли работите, доцент Минкин? Обратното. Имаме много повече работа от нормалното, тъй като имахме много по-малко през месец ноември и декември. Т.е. в момента има една изключителна вълна от пациенти, които са изчакали да мине пандемията. Това е в кавичките, като тя не е минала. И в момента имаме много повече нуждащи се от помощ пациенти, отколкото е нормалното. За съжаление, аз мисля, че това е наистина световен проблем, който трябва да се решава с малко по-спокойни послания и от лекарите, и от политиците, тъй като имаше твърде големи изказвания и много силни думи, които доведоха до отлив от пациентите от медицината, което в никакъв случай не е в тяхна полза. Нека така да завършим този разговор и да не отлагат, когато имат особено някакви симптоми или пък проблеми за решаване, да търсят лекарска помощ, защото понякога може да бъде фатално едно такова отлагане. Дано. Да, благодаря ви много за това гостуване. Сега обаче ще отворим тема, която е една от акцентите в днешното ни предаване. Лек спад на битовата престъпност в Кюстендилско, отчитат от областната дирекция на МВР. Жителите на село Слокощица обаче се оплакаха от постоянни посегателства и кръци в имотите си. Село Слокощица се намира само на 2 км от града. В него живеят над 1500 постоянни жители, повечето от които са в работоспособна възраст. Близостта му до града обаче изглежда и причина домовите кражби да се множат. Според местните, почти всеки ден има случаи на кражби от нечия къща. Има кражби, има много работи. По къщите се влиза. Тук наскоро пари бяха изчезнали. Голяма сума ли сме? Епа 5000 лева. Имаше и скоро един случай, разбита къща и взети буркани, хранителни продукти са взели. Възрастен мъж пък се оплака, че преди дни му откраднали дърва, които били на улицата пред къщата му. 3 кубика най-малко. И кога това се е случил? През нощта, около 2 часа, 2-3. Аз ми усетих, ама... Не смееш да станеш, че те прибият. Голяма част от случаите на кражби изобщо не стига до съда. Преписките се прекратяват от прокуратурата най-вече заради ниската стойност на откраднатото. Повечето от жителите казаха, че заради набезите не се чувстват спокойни, въпреки че в селото има полицейско присъствие. Малко не е спокойно. Ти малко сега са по-друг живот дойде. Щом се затъмни, всеки се прибира, значи не се чувстват как добре. За да се опазят от набезите на наглите кръци, жителите на село Слокощица обмислят създаването на доброволчески отряди, които да патрулират най-вече през тъмната част на денонощието. След 8 тук ще бъде вътрешния министър Христо Терзийски, с когото ще обсъждаме и тази тема. Сега обаче кратко прекъсване за реклама, след това ще погледнем и към нагласите за и преди изборите. Как
както ви казах, ще погледнем към политическите нагласи. Според последното проучване на Тренд по поръчка на Вестник 24 часа, то е посветено на нагласите на българите спрямо основните институции и партии. Проучването е реализирано в периода между 12 и 19 януари тази година, чрез интервюта лице в лице сред 1008 души на възраст над 18 години. С анализ сега в следващите минути на политолога Анастас Стефанов. Добро утро. Добро утро на вас и вашите зрители. Да погледнем към общата картина в момента, в парламента. Как се оценява работата на Народното събрание и то на финалната права преди изборите? Знаете, че Народното събрание по принцип страда така от хроничен дефицит на легитимност и това, което установяваме с последното изследване на Тренд е, че то ще завърши този свой мандат най-вероятно с ниски стойности на одобрение под една пета, дават положителна оценка, 17%, за да сме пределно точни, докато дяловете на неодобрение остават така значително високи, 71%, което, нали, малко ли много може да се каже, че се явява язвителен проблем за легитимността на политическата ни система, бидейки парламентарна република. Като говорим за парламента, наистина сме свикнали да коментираме това, че с ниско доверие се ползва. Промени ли се обаче, когато правихте изследването, когато имаше антиправителствени протести и сега, когато продължава пандемичната обстановка? По-скоро това, което установяваме е, че спря негативния тренд, т.е. да расте неодобрението. Вие виждате, че то чувствително започва да се повишава през месец юли и август, тогава, когато бяха така най... когато беше кулминацията, пика на тези протести. Достигна така своеобразна кулминация на неодобрение през октомври и ноември. И след това виждаме по-скоро вече така... спиране на тези негативни тенденции, установяване в тези диапазони, които регистрираме и в началото на годината. Общо сето. Що се отнася до правителството? Защото и тук е важно, и от едната, и в другата крайно залитаха мненията. Нека да погледнем и следващия въпрос, защото той е свързан именно с това. Как се оценява правителството? Правителството все пак не завършва с чак такива негативни трендове, макар че 23% също не са така чувствително високи, особено ако видим какво се е случило, да кажем, например, през месец април миналата година, когато беше първата вълна от COVID и тогава, когато имаше малко или много някаква обществена консолидация около властта в контекста на това, че му се поверява така допълнителна легитимност, допълнителен авторитет да се справи с тази криза. Разбира се, протестите от лятото също изиграха чувствителна роля по отношение на легитимността към настоящото управление. И също последните месеци вече виждаме така един сравнително устойчив тренд между 22-23% на одобрение и 64-67% на неодобрение. А защо не както април месец? Защото и сега чуваме как правителството и управляващите справят така, с пандемията. Това, което трябва да бъде направено, като вие виждате откъде се стартира през февруари-март 2020 година, все пак от не толкова ниска изходна точка. Това, което може да бъде направено като сравнение. Ако през април имаме чувствителна консолидация и повишаване, то по-скоро по отношение на втората вълна може да кажем, че има по-скоро бетониране на правителството, така някаква устойчивост и спиране на негативните тенденции. Тоест, втората вълна по-скоро консолидира като спиране на негативните тенденции. А президента къде е в тази картина? Президента запазва така сравнително високи нива на одобрение, като близо половината, 47% декларират все още положителна подкрепа към президента, докато 35% декларират все пак отрицателно отношение. Да кажем, очевидно, че това са онези, които са по принцип опозиционери на управляващите и намират в него гласа на опозицията или
по-скоро харесващи го само. До голяма степен идват точно тези, които се позиционират като опозиционно настроени спрямо на настоящото управление. Сега, ако трябва да направим метка спрямо преди няколко години, когато започна мандата на господин Радев, той се ползваше с подкрепа на различни електорални периферии, дори сред тези, които биха се причислявали като симпатизанти на управляващите политически сили. А сега? А сега по-скоро опозиционното поведение е изтънило тази подкрепа до голяма степен и малко ли много го така го праща, както имах възможността наскоро да кажа, в политически ъгъл. Така че до голяма степен с това кореспондират процентите на одобрение. Според вашето проучване, формулата на следващия парламент ще е 5 плюс 2 партии, 5 сигурни формации в следващото Народно събрание и 2 с шанс. Нека да погледнем и как се движат тези проценти. Виждаме много малка разлика между ГЕРБ и БСП. Какво може да стопи тази разлика? Това, което може да стопи разликата е, например, гафове на управляващите, най-вече до самата предизборна кампания, което да създаде, например, негативен психофон, който да доведе до някакъв електорален пасив за ГЕРБ, за основната управляваща политическа сила. И същевременно БСП в същото време да се възползва от тези пасиви и да направи мобилизация и да наложи свой дневен ред, който ни да я позиционира като непосредствена основна политическа алтернатива. Това, според мен, са двата основни фактора, които са възможни. Има такъв народ, обаче, вие поставяте на трето място. Как се движи и партията на Слави Трифонов? И то в последните месеци, седмици. Да кажем, че Има такъв народ, може би точно от летните протести, успя да акумулира така допълнителен електорален дивиденд, бидейки нова политическа сила и да стане така събирателния образ за извън парламентарното статукво. Разбира се, до някъде тогава и с Демократична България, бидейки един от основните организатори и възпоменители на протестите. Това, което наблюдаваме при формацията на господин Трифонов, е, че последните месеци имаме спиране на растежа и така установяване на тези нива на подкрепа сред гласуващите. Основната въпросителна, която остава пред нас, е доколко тази декларирана електорална подкрепа ще се превърне в реална електорална тежест на предстоящите избори. Изправи се БГ и отровното трио и сега малката коалиция на Обединените патриоти допълват тази картина и тази формула, която вие смятате. Как обаче могат да се пренаредят нещата? Кой може да изпадне от тази листа и при какви условия? Ами това, което в момента... Или пък да влязат тези, които са в другата, да, под чертата, така да кажем. Като сигурни може да разглеждаме тези основни пет политически субекта. ГЕРБ, БСП, Има такъв народ, ДПС и Демократична България. Това сочи и структурата на електоралните предпочитания по последните половин година. Струва ми се, докато при Изправи се БГ с отровното трио и Обединени патриоти стои въпросът и предизвикателството за така успешна и съществена електорална мобилизация, която да успее със сигурност да ги позиционира в следващия парламент. Но протести или кампанийното говорене от тук нататък, което предстои като политики или нещо друго, то ли ще привлече избирателите да гласуват за един или друг? Зависи от политическия субект, от агента, който упражнява тази риторика. Ако говорим, например, за Има такъв народ, Демократична България, основните опозиционни извънпарламентарни сили към момента, по-скоро това протестното говорене, антистатукво говоренето за промяна, съществена промяна на системата и така нататък, това ще им носи мобилизация, ако не чувствителни електорални дивиденти отвъд тези, които в момента регистрираме. Докато пък при други от основните политически сили, по-скоро говоренето за последователност, говоренето за това, което е направено, ще успява, нали, малко ли много да също да мобилизира техните електронни ядра. Ще видим тепърва как ще се развие и предизборната кампания, и с очакване за следващите ваши проучвания. Благодаря ви за този анализ. Сега следва тема по ваш сигнал. Сигнал наши зрители от столичния квартал Хаджи Димитър ни сигнализираха, че няма откъде да се купят билети за градски транспорт. Да се закупят такъв, трябва да вървят пеш почти до другия край на квартала. Повече по темата ще разберем сега от Стела Илиева. Добро утро!
Добро утро от столичния квартал Хаджи Димитър. Намираме се на нов тролейбусна спирка, където минават тролейте единица и двойка. В близост няма откъде да си купат билети хората и са принудени да върват доста пеша, за да могат да си закупат такъв. Ситуацията с затворната метростанция Хаджи Димитър намалява и пунктовете за продажба на билети, но повече за ситуацията ще разберем сега от Димитър Курчаков. Добро утро! Който също подаде и сигналът. Ами проблема е, че само на пазара може да си купят билети в едно-две магазинчета около спирките. И спирките посока център няма къде да се реализира продажбата и закупуването на билетите. И същевременно в момента с метрото е проблема. Владимир Вазов също няма откъде, няма никакъв пункт за закупуване на билети за градския транспорт. Тип билет еднократен или карта. Вие сега, ако искате да си закупите билет, до къде трябва да отидете? Трябва да отида до пазара и след това да се върна отново тук на тази спирка, за да продължа към центъра. Какво според вас трябва да се направи? Ами за мен трябва да има не на всяка, но през спирка или през две автомати, за да може автоматично човек да си закупува билет и да пътува. Тук до нас е и господин Валентин Владимир Лазаров, който е ръководител маркетинг към Центъра за градска мобилност. Защо няма достатъчно пунктове в тази част на квартала? Ами аз не бих се съгласил с мнението на господина, тъй като както широко е оповестено, а ние отдавна имаме сключени договори както с спортния тотализатор, така и с пощите. Както сами може да погледнете, на 100 метра от тук има пункт на спортния тотализатор, от който всеки би могъл да си закупи превозен документ. Пощата е на отпорядка на 150 метра. На около 150 метра в другата посока е пункта на Центъра за градска мобилност, в който всеки също би могъл да се възползва от тази услуга. Доколкото знам, в района има 5-6 пункта още, които са на спортния тотализатор, както и наши външни разпространители, с които имаме сключени договори за разпространение. Така че при положение, че човек прояви желание, разбира се, отговорност за закупуването на превозен документ, той винаги би могъл да се възползва от тази услуга на нашите партньори. А пък и в крайна сметка от пътуващите в градски транспорт само 8% се възползват от еднократен талон за пътуване, т.е. така нареченото билече. Има ли, знае ли си вече кога ще започнат и водачите на автобусите и на тролейте да продават билети? Ами в крайна сметка най-важно е здравето в момента да съхраним както на нас, така и на всички водачи на превозни средства. Така че мисля, че този въпрос в момента не би следвало да бъде повдиган. Всички се надяваме това скоро да се получи, но нека да имаме търпение по въпроса. Благодаря ви. А от понеделник Центъра за градска мобилност започва да продава и билети в БДЖ. Това е от тук, колеги. Благодаря ти. Това беше по зрителски сигнал. Надявам се, че получихте отговор на този въпрос. Между другото, наистина доста често се постави откъде да си купим билети. Имам желание да съм изряден, но нямам възможност, както се казва, да много скоро да бъде решен кардинално. Сега обаче ще си говорим отново на софийска тема и то с един проблем, който стана популярен, а именно с софийското метро. Високи подпочвени води, участък с плаващи пясъци са причината за надигането на релсовия път по третата линия на метрото. Кога и колко дълго ще трае ремонта, кога отново ще заработи и още въпроси. Сега ще обсъждаме с общинските съветници Християн Петров от ГЕРБ и Калоян Паргов от БСП. Здравейте. Здравейте. Добро утро. Здравейте. Добро утро. При изграждането на този участък на метрото, още от самото начало се знае, че ще бъде сложно, така или иначе. Сега защо се оказаха изненадани и строители и всички? Така, първо, това, което е важно да се подчертая още от началото, е, че слава Богу няма никой пострадал. Тоест, системите за сигурност в метрото се задействаха както трябва и на време и всъщност предотвратиха нещо, което можеше да застраши живота на ползващите и на работещите в системата. И това е единственото положително, да кажем, тази ситуация. Вижте, положителното е по-скоро, че все пак, когато говорим за метрополитен, това е една система от близо 48 км метро, която последните 10 години е една от най-важните придобивки на София и стотици хиляди софиянци на дневна база я ползват. Да, този случай, който се случи с Хаджи Димитър, е наистина много неприятен.
Вчера имахме изслушване и в комисията по транспорт и зададохме всички въпроси на специалистите от Метрополитен, които в крайна сметка, както и вас, и нас, и всички хора, които живеят в нашия град, се интересуват. И какво ви отговориха? Не знаеха, че чисто технически проблемите влезаха в много, така, в много сериозен детайл и обясниха ни какво се е случило. Но това, което е по-важно, че от тук насетне, това е изцяло една експертна тема, която ние трябва да погледнем през този ъгъл и да се намери възможно най-бързо решението ѝ. Господин Паргов, задоволиха ли ви отговорите? Аз слушах с интерес първо пресконференцията в 9 часа на господин Братоев, след което и самото обяснение, което беше повторено по време на това изслушване. Наред с всички обяснения и оправдания от рода на това, че Перловска река е виновна, от рода на това, че са се натъкнали на леща с плаващи пясъци, от рода на това, че подпочвените води излезнаха някакво необичайно бедствие или явление, което застрашава живота на пътуващите с метрото, на фона на подобни обекти под Сена в Париж, под Темза в Лондон, под Нева Санкт-Петербург и или първия метродиаметър при метростанция Васил Левски, който е строен от японците, който също пресича Перловска река. И въпросът тук е единствен. За отговорността. Може да дадат хиляди обяснения геолозите. Аз говорих също с геолози. Също с хидроинженери. Знаете ли едни от тях какво ми казах? Господин Парго, вие знаете ли кога са правени геоложките проучвания? Обикновено се правят лятото. Тогава и нивото на подпочвените води, и самата почва като структура, химичен състав, нали, една, друга става през зимата. Защо те не се правят целогодишно? Защото ние не ползваме метрото само през лятото. Ние го ползваме, ние го ползваме и през зимата. И разбирате ли нонсенса във всичко това, което е мал шанс да попаднеш нещо, между 50 или 100 метра сондажи нещо, и да попаднеш. Това е огромен мал шанс. Нали, така съм съгласен с него, когато той говори за отговорност. И от тук нататък има нужда, от тук нататък, освен обясненията, да довърша за отговорността. От тук нататък, точно това исках да довърша. От тук нататък е много важно да се изясни на фона на всички тези лещи, на всички тези подпочвени води, кой нещо не е сметнал или не е направил. Какъв е процента на човешка грешка във всичко това, което се случва? Когато говорим за отговорност, поне аз така я разбирам, между другото, господин Паргов, вие вчера бяхте така мълчалив. Доста мълчалив по време на транспортна комисия. Да, искам да слушам. Но дори не задавахте един въпрос. Може би щяхте да ги задете и да получите отговори на част от въпросите, които сега си задавате. Слушаме обяснения на геолози, предадени от шефа на Метрополитен. Това, което е важно, когато говорим за отговорност... След което питам други геолози, това вярно ли е и точно ли е обяснението? Гражданите на София, по какъв начин тя в момента се вижда. Много е важно да се каже, че няма да се плати нито един лев за отстраняването на всички проблеми, които биха възникнали, докато се разбере точно какво се е случило и защото колко време ще е нужно. Петров, до кога точно така, но това показва по-скоро, това показва, че договорите и процедурите, когато са правени, те са направени, че да не бъдем ощетени. Колко години е гаранцията? Мисля, че 2 години в така, ИДЕС. Така, може ли някой да гарантира, че след 2 години... Първо, че повече това няма да се случи. И второ, че след 2 години няма да станем следени на същата повреда, когато обаче столичани ще трябва да си платят. По-скоро, ако сега се отстрани, мисля, че ще се положат всички усилия, за да не се повтори такъв случай. От тук насетне. Дали някой може да гарантира на 100% нещо? Аз поне не съм този човек, който може да поеме... Трябва да има сигурност. Вие лично как ще се чувствате по-сигурна след 2 години, качвайки се в тази метролиния, трета метролиния, преминавайки през Хаджи Димитър? Тоест, какво трябва да направи общината тук, и метрополитена, е да за да може, за да да може поставя... вие да се чувствате сигурна? И сега ще ви кажа, господин Петров, след всичките тези обяснения, трябва да се направи следното. След всички тези обяснения, тъй като разбрахме, че господин Братоев ще прави допълнителни обследвания, допълнителни проучвания. Това не е политика, това е експертиза, която трябва гражданите да чуят и да са сигурни, че този път това, което ще направят... Вие искате да направите политически внушения. Вие говорите за сигурност на метрото. Фирмите, които ще отстранят аварията и самия метрополитен, ще даде сигурността, усещането, че минавайки оттам няма да се повтори това. Сега от тук нататък следва
втора пресконференция или второ изслушване след две седмици, примерно. И това е редно да бъде така, защото трябва да знаем какво се случва във всеки един момент. Ако това е нужното време за всички специалисти с тези допълнителни обследвания, в които да кажат, ще ни трябва еди колко се време, ще направим това, това и това действие, ще вложим допълнително толкова и толкова материали, за да укрепим участъка. Ама господин Парков, сега управляващите казват, да, то е много лесно да се критикува нещо, когато се строи, когато се прави, има непредвидени ситуации, контрол е осъществяван, надявам се и то достатъчен, просто са се случили някакви необичайни явления. И доказателството, че в нито един момент никой не е бил в опасност, това е много слава важно. Богу. Реагирали са системите слава за Богу. Сигурност. Така че когато господин Парков казва, вие ще се чувствате ли сигурна, когато ползвате метрото? Господин Парго, стотици хиляди хора как реагираха системите за сигурност? И господин Петров, този въпрос сигурно. Се зададе доста столичани. Между със сигурност и онези, които им се наложи да напуснат метрото, когато са се задействали системите. И това е важно да се подчертае, защото пак господин Парго в момента се опитва да прави политически инсинуации. Разбирам го, това е една лесна тема, но по-скоро това не е правилно, защото ние имаме отговорност към гражданите нашия, на София. И не. Това е нашата роля. Имате да ли претенции към фирмата изпълнител Трейс Груп? Да. Конкретно по какъв начин тези претенции ще се предявят за пропуснатия пробег от метрополитен. Т.е. докато метрото не функционира, метрополитен не реализира приходи от тази отсечка. Така че в момента, в който всичко е отстранено, и вчера господин Бартоев и го заяви ясно, че ще се потърсят пропуснати ползи по това направление. Финансова компенсация със сигурност. Господин Паргов, не е ли време на опозицията, когато се правят и обществените поръчки, когато се правят проектите, повече да контролират, повече да питат, включително в Общинския съвет на комисии, а не когато нещо вече е готово, тогава да се чуват всякакви критики от всякакви места. За съжаление, вие не присъствате по време на точно тези моменти. Това е зададените един въпрос вчера, господин Паргов. Така, аз слушах, за да видя експертните обяснения, за да мога да ги сравна с други експерти и част от нещата, които споделих в студиото, което не е политиканство на господин Петров, защото услужливо ГЕР, когато са притиснати във ъгъла. Какво сте контролирали? Като опозиция ви питам. Първо, метрото е проект. Защото журналистите са си журналисти. Първо, не казвам го, защото имаше една комисия за големи обществени поръчки, където всичките подобни поръчки минаваха като условия, като процедури. Тази комисия вече не съществува. Тоест, липсва това първо ниво на контрол. Преди но да се обяви поръчката. Тази процедура така, по-скоро е минала. Така. И там в тази... Да ви кажа ли как минава комисията? Да, кажете ми. Комисията минава като материалите, които някой път са по няколко стотин страници, се дават ден по-рано или нямаш достъпа и ти трябва да вземеш отношение по тях. Говоря като за общинските съветници, които не винаги са хидроинженери, геолози, част от тях са юристи, част от тях са икономисти. Ето, ние с вас не сме инженери, не сме хидрогеолози, но пък ние се допитваме до експерти. Точно така. Така. Тези експерти, за да дадеш такава експертиза, трябва да мине известно време, за да се посъветваш. И да може да отложите заседанието и да кажете, ние не сме подготвени. Номерата на ГЕРБ са известни вече в последните 10 години, по начина по който се възлагат тези неща. Тоест, обяснението не сте успявали тогава да контролирате, защото не сте се подготвили. Това, което ви казвате, че по никакъв начин вие не сте имали достъп до самата как да имаме, процедура, как да имаме не сте знали достъп, какво е заложено. Как да имаме достъп до самата процедура, при положение, че тази процедура се гледа в голямата комисия, която вече не съществува в рамките на няколко часа и материалите, които са няколко стотин, не като обеме... Това е доста притеснително, да ви кажа честно. Един общински съветник да не знае точно какво се случва. Имаме ли комисия, която да контролира изпълнението на метрото от общински съветници? Това е ролята на всеки възложител. Вие много добре го знаете. Когато се направи договор за изпълнение, там имаш и надзор, имаш и толкова много етапи и нива на контрол, че това просто, което казвате, вие много добре го знаете, че са внушения. Знаете ли, че на следващия председателски съвет, което го обсъдих с вашия председател на общинския съвет, това, което съм предложил... Ние се много назад, защото за мен е важен наистина контекст на този разговор. Сега е много важно всеки да се обясни, да се оправдае, но назад на времето как са случили нещата. Но нека да се върнем в сегашната ситуация. Какво оправдание? Говорим за отговорност. Има отговорност. Отговорността трябва да стане ясна следствие на всички тези обследвания. Добре, да ви попитам така. Човешка грешка ли според вас в основата на всичко това? Или пропуски в строителството? Като това, общо, което, като проект. Това, което към момента знаем, и вчера бяха подчертани два аспекта, които се просто се, може би се дължат и на форс-мажор, може и да се дължат в даден момент на неточен анализ. Тази ситуация в момента се работи от метрополитен да бъде отстранена. И повече това, да не което се повтаря, е важно. Повече да не се повтаря, и това няма да струва и лев
на столичани. И в нито един момент знаете ли защо не е бил никой да под въпрос. За да не се повтаря сигурността на никой не е бил. Разширяването на Столичното метро продължава. Да, като общински съветници от управляващите и от опозицията ви питам, повече ли ще внимавате от тук нататък как се случва строежа на метро? Имайте предвид, че тази точка и вчера беше ясно подчертано, тя най-дълбоката и най-сложната към момента на изграждането на метро. Което звучи абсурдно. Нали, което, е казано, което е казано човек, който е изградил вече 48 км метро. Патриарх Евтимий не беше ли по-сложно? Както и вие казахте преди малко, знаете ли с какво питам? Съм съгласен? Знаете ли... Вие хидроинженери сте, вие инженери сте, ми не. Вие го казахте преди аз по-малко от 2 минути. Добре. Споделяте нещо, което... Експертизата вие на хора, които познават. В спора се ражда истината, надявам се, че тези разговори ще продължат. И в Столичният общински съвет и то ще има защо вчера да продължат да тези разговори. Ето питам и пред всички граждани, вчера пред да попитате. Отговорете, след като представлявате и защитавате така... Вчера можехте да попитате господин Братоев за конкретни... Прикривате отговорността, отговорете. Ето сега ви гледа цяла България. Отговорете. Гледат ни заедно. За когато говорим за отговорност, тази отговорност е в два аспекта. Пак ще я размиете, господин Петров. Не, пак ще не я размиете. Не опитвам. Знаете ли какво да казва врачани? Под почвените им ги водим, ги е виновно. Нали знаете? Така. Да. Това, което пък аз мога да поема като ангажимент при нашите зрители, е, че ние ще продължаваме да питаме кой е виновен. И ако това продължава да се случва на други места, надявам се, че няма. Разбира се, също ще търсим отговорност, Господ защото да е важен. Господ да пази софиянци. Това е единството, което мога да кажа. И нека да има общински съвети, съветници, които да са наясно с контрола преди и след. Благодаря ви за този разговор. Сега отново към една спасителна акция, защото, знаете, в планините и в последните седмици се усложни обстановката. Та спасителните служби от Кюстендил реагираха. Вчера 32-годишен мъж, караш моторна шина, се загуби в Осоговската планина. За щастие човекът е невредим, но повече от сега от Надежда Циницърска. Добро утро. Мъжът излязъл да кара моторната шина сам в планината. Качва се на връх човека и оттам се спуска към лева ръка. В един момент обаче мъглата става толкова гъста, че той губи представа за местоположението си и решава да се обади на телефон 112 и така се свързва с спасителите. Какви условия им е коствало и какви трудности се изправиха пред тях? Сега ще ги попитаме. Част от спасителите са тук. Господин Анаков... Само късметът, че имал зареден телефон в него и бързата ваша реакция успяла да го спаси от измръзване и хипотермия, в какво състояние намерихте човек? Значи аз съм втората група, които тръгнаха нагоре към происшествието с моторна шина, с влечка. Колегата може да каже по-добре какво ми било състоянието точно когато са го намерили, защото те тръгнаха първи с моторната шина. Нека да попитаме и него тогава в какво състояние. Добро утро на вас и на вашите зрители. Беше много уморен, почти с напуснати сили, трудно подвижен от измръзвания, но контактен и му беше оказана първа помощ и най-бърз транспорт до базата на спасителна служба. Колко време е прекарал сам в планината? Ами той е тръгнал около обяд на разходка с моторна шина, но поради влошаване на атмосферните условия, падане на мъгла, снилен снеговалеж и вятър, се губи. И може би от около 4 часа почва да ходи пеша, тъй като моторната шина се обръща и не може да движи. Около 3 часа ходи. Трябва да сме щастливи, че е успял да прати. Благодаря ви много. Това беше от тук. Новините в 8. Веднага след това с вътрешния министър Христо Терзийски. Предстои един интересен разговор. Останете с нас. Добро утро, уважаеми зрители, на вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. За МВР в пандемията, протести и преди избори, за това ще говорим в следващите минути с министъра на вътрешните работи Христо Терзийски. Добро утро. Добро утро. Напомням ви, че на нашата фейсбук страница днес ви питаме как оценявате работата на МВР, свързана с битовата престъпност. Вече има и гласуващи, има и коментари, но първо към вашия господин министър. Ситуацията в малките населени места продължават възрастни хора да бъдат урмозени, да бъдат ограбвани. Защо и до кога? Последните няколко години мога така спокойно да кажа, че
действията на МВР, които са в изключително тясна координация с прокуратурата, водят до все по-добри резултати. Имаме такива случаи, те стават обществено достояние, но знаете и колко бързо ние действаме и колко бързо реагираме за всеки един сигнал, особено при нападение на възрастни хора, при кражби или при грабежи. Знаете, един случай беше, когато възрастен човек беше измамен под предлог получаване на пенсия, и други такива. Да, но винаги тогава, реагираме. Когато са се случили нещата, когато хората са били прибити, ограбени, унизени понякога, не може ли превентивно да се върши работа на терен? Повечето пъти се знаят хората, които го правят. Да, така е. Можем и ние затова и действаме профилактично. Знаете, че направихме организация с мобилни групи, посещения на малки населени места и в резултат на тази дейност наша имаме така сериозно намаление в извършените и регистрираните престъпления. И това именно показва, че нашата превантивна дейност е така резултатна и насочена именно към лицата, които извършват такива противоправни деяния. Ние сме извели така наречения криминален контингент, който се наблюдава и от униформените служители. Това са младши полицейските инспектори, които отговарят за дадена територия или за определени населени места и съответно оперативните работници по криминална, които също наблюдават особено активните така криминално действащи лица. Факт е, че последната година имаме намаление в регистрираните престъпления и в кражби, и в грабежи, и в такива нападения, които можем да категоризираме като битова престъпност. Това, което прави впечатление и тук нашите зрители, това ни изпращат и като сигнали, е така наречените доброволни отряди, наричахме ги по различен начин и предложенията бяха по различен начин формулирани, но хората сами трябва да се защитават на някои места. Ами има на определени територии, където местната власт, кметове и кметски наместници организират, така да кажа, с активни граждани на населеното място и мероприятия, които могат да подпомогнат нашите действия, защото така има и хора, които местни живеят и недобросъвестни граждани и могат да предприемат някакви действия да извършат криминални престъпления. Но общо взето, ние сме покрили цялата територия на страната. Последните няколко седмици аз предприех обиколка по такива малки населени места. Посетих районни управления в Монтанско, в Врачанско, в Плевенско. Ами, аз се срещам с колегите от районните управления и наистина установяваме, че имаме спад на регистрираната престъпност. А що се отнася до кражбите, защото и такива сюжети много често разглеждаме, особено има и, знаете сигурно, и групи във Фейсбук за кражби в малки магазинчета, например, или не само. Особено сега, възползвайки се, че трябва всички да ходим с маски, да влизаме с маски. Проблем ли е залавянето на тези крадци? Не. Не бих казал, че е проблем. За нас е важно да бъде сигнализирано от потърпевшия, независимо дали е офис, магазин или жилище, потърпевшия гражданин, да заведеме ние заявителския материал, естествено своевременно да извършим проверка, да докладваме на съответната прокуратура и след това всички доказателства, които можем да съберем, а за нас са много важни видеозаписите, да ги приобщим към това досъдебно производство, за да съберем годни доказателства. Защото... А получавате ли сигнали достатъчно? Защото аз споменах в Фейсбук, но там призива винаги, ако ги познаете, кажете. И разбира се, че така получаваме доста сигнали от гражданите и особено ако се даде обществено достояние на някой случай, който при вас в телевизията или в медиите, след това много бързо гражданите подават сигнал за установяване на това лице. Казах пандемията, да поговорим вече и за това. Колко служители на МВР бяха заразени с COVID-19 и го прекараха? От 13 март миналата година са близо 4920 няколко лица служители са били заразени. В момента на лечение са около 300 служителя. Имаме и починали 32-ма. Сега трябва да направя една скоба, че заразяването не е задължително да е било по време или при изпълнение на служебните задължения, но пък така мога да кажа, че доста ресурси се отделиха за нашата МВР болница, която е основното болнично заведение, където лекуваме нашите служители, техните семейства и пенсионирани служители. Знаете, на края на миналата година бяха отделени извън бюджетни средства в размер на 7 милиона лева за закупуване на нова техника и апаратура, именно за лечението на нашите служители.
Там ли ще се вакцинират? Ами в момента започна вакцинацията на лекари. 113 лекари, медицински лица от нашата болница са вакцинирани. Мисля, че вече около 100 човека от тях са повторно вакцинирани и е създадена добра организация при получаване на ваксините, предназначени за полицаите на първа линия, лекарите от нашия институт да започнат вакцинацията на територията на цялата страна. Кога ще започне вакцинирането? Ами това е вече в правомощията на щаба, който отговаря за вакцинирането. Ние сме заявили нашата бройка, приблизително 11 000 служители. Какъв процент е това от всички? Ами приблизително около 25%, като... Не е много. Моля? Не е много. Ами аз очаквам, че при започване на вакцинирането ще има още служители, които ще заявят, че искат допълнително да се вакцинират. Според мен няма да има проблем, за да се организира и да се направи наистина такава кампания, така че колегите да бъдат спокойни. Ние още от самото начало на миналата година на пандемията предприехме доста адекватни действия за осигуряване на защитни облекла, на защитни маски, дезинфектанти. Своевременно създавахме организация за работа при сменен график, така че тези колеги, които работят в кабинети, имат, да кажем, разследващите полицаи, да могат да се разменят, да не се застъпват. И мисля, че процента на заболелите е сравнително малък на фона на останали. Казахте за полицаите на първа линия. Сега обаче останахте по-назад, служителите на МВР имам предвид, по-назад в вакцинационния план. Защо? Това проблем ли е? Не бих казал, че е проблем. Според мен е важно, естествено, първо да се вакцинират лекарите и служителите от здравните органи, регионалните здравни инспекции, възрастните хора. Нямаме, така да кажа, някакво недоволство сред служителите за това, че нали, сме ние, да кажем, трети по списък. Защото чувахме полицаите, казват, ние сме като лекарите, когато говорихме за първа линия за борба с коронавируса. Така е, даже наши служители, знаете, че близо два месеца шофираха автомобили служебни, за да подпомагаме столичната спешна помощ, но пък за тях се погрижиха наистина, доктор Гелев и спешният център се погрижиха наистина да са максимално защитени и от тях нямаме нито един заболял служител, който работеше в този вид линейки. Вие ще дадете ли личен пример? Ще се вакцинирате ли? Разбира се. Лично аз съм го решил. Когато дойдат ваксините и дойде моя ред, да, ще се вакцинира. И докато все още сме на тема ваксини, с това да я приключим, има ли престъпления, свързани с ваксините? Например, телефонните измами, усетиха ли тази ниша, в която биха могли да действат? Не, ако говорим за телефонните измами, вие знаете, че последните две години съвместно нашите операции под наблюдението на специализираната прокуратура разбихме 4 групи, то наистина основните 4 групи, които вършиха много, много така сериозни телефонни измами. Имаше и телефонни измами, стигащи до 200-300 хиляди лева. Знаете, че това е така престъпление, което е насочено срещу нашите родители, възрастните хора. И то след такова престъпление те са в шок много дълго време. И дълги години това беше проблем. И дълги години, точно така. И вие знаете, миналата година имаме спад на телефонните измами с 80%. От началото на 2021 година имаме извършена само една телефонна измама, за което наистина можем спокойно да, така да сме горди с този успех и с колегите от прокуратурата наистина се справихме. Да кажа, само попитахте за ваксините, че нямаме такива регистрирани престъпления. Имахме миналата година 4 телефонни измами, регистрирани на територията на Русенска област под предлог съдействие за лечение на COVID-заболяване. Дано да не бъде толкова изобретателно телефонните измамници вече, наистина. Все пак трябва да предупредим гражданите, че пък в интернет, знаете, пандемията от COVID-19 намали нали, някой вид, някой от видовете престъпления, но за сметка на това пък киберпрестъпността расте. Това е за целия свят се констатира, затова гражданите трябва да внимават, да бъдат. Когато започнаха да идват тук ваксините, възникна въпроса и кой ще ги охранява, да добре ли се пазят и тогава, когато ще има и повече, защото сега виждаме, че веднага почти се използват. Заместник главния секретар на Министерството на вътрешните работи е член на щаба,
който отговаря за вакцинирането и абсолютно всяка доставка предварително е организирана, изчаква се билото на летище София или на границата, поема се от автомобили на Министерство на вътрешните работи и се прекарва до там, докъдето са разпоредили здравните власти. Включително Бургас и Варна. Вие сте ангажирани с изпълнението на заповеди да е на здравния министър. Да, така. Сега да видяхме в последно време полицаи и заедно с РЗИ да проверяват заведения, които бяха отворили. Имате ли обаче проблем с личните служители, имайки предвид, че всичко друго трябва да правите, тъй и това са като допълнителни ангажименти? В края на кращата едни от нарушенията на заповедите на министъра на здравеопазването са и престъпления. Неспазването на карантина е престъпление по наказателния кодекс. Тоест, това са престъпления срещу здравето. От 13 март миналата година ние сме извършили много наброй проверки на лица, които са поставени под карантина. И за неспазване на карантина имаме образувани над 3000, мисля, че бяха точната бройка е 3309 досъдебни производства, като от 13 март до момента вече имаме 697 присъди. Тоест, това са присъди, които са наложени от българския съд. И затова искам отново да подчертая, че полицията и прокуратурата работят абсолютно адекватно по спазването на тези заповеди. Имаме и две ефективни присъди, които са наложени от Пловдивския и от Русинския съд. Едната присъда е 3 месеца лишаване от свобода с глоба 10 000 и другата мисля, че беше отново лишаване от свобода 3 месеца. А как правите проверките? Разчитате ли, например, на съседи да сигнализират на такива сигнали? Чрез една информационна система, която се администрира от регионалните здравни инспекции, в дежурните части на всяко едно районно управление сутрин постъпват данните за карантинираните лица. Началника на районното управление прави организация между униформените служители, съответно в зависимост от техните задачи, да направят посещение на определените лица в определен ден или час, който е така на свободен, нали, на произволен принцип избран. Колегите отиват, извършват проверка, установяват лицето дали е там или не, извършват съответния доклад и ако не се установи лицето и не е, и отсъства по някаква, нали, причина, която не е уважителна, защото може да отиде на преглед. Но получавате ли сигнали от съседи? Това е интересен въпрос, защото някои казаха, започнахме тук един с друг да се спионираме. В началото на пандемията не, но в последните месеци се получават, но искам да отбележа, че пък и гражданите стават доста по-дисциплинирани. В началото имаше доста сериозно нарушаване на карантините. Всеки ден образувахме досъдебни производства, докладвахме на прокуратурата, но последните месеци лицата спазват мерките за безопасност на своите близки. Що се отнася до проверките в ресторанти, на които станахме свидетели, а и вероятно те първа предстоят още такива? Имаше ли агресивно поведение, провокации? Имали сме и не точно агресивно поведение, а по-скоро неизпълнение на полицейски разпореждания или опити да осуетят такива проверки. Заключвания на врати, взимане на мерки за недопускане на служителите. Ние, знаете, ние тези проверки ги правим съвместно с колегите от регионалните здравни инспекции и така мога да кажа, че наистина станаха и обществено достояние доста случаи в София, в Пловдив, в Бургас. Получим ли сигнал, ние действаме незабавно. Питам ви... Глобите са доста сериозни, особено за юридическите лица и търговците са 5000 лева може да стигне първоначалната глоба, а при повторност до 10 000. Питам ви, защото ако наистина има такова протестно отваряне още на 1 февруари, вероятно МВР ще бъде доста ангажирано с такива проблеми. В момента сме ангажирани. Това е регулярна вече наша дейност. Да съдействаме на колегите от РЗИ, а и да извършваме самостоятелни проверки. За да преминем към другите теми, кажете ми, моля ви, какво се случи с хилядите декларации, които трябваше да се попълват за пътуване, когато бяхме затворени в началото на пандемията? Какво се случи? Къде са те сега? Някой проверява ли ги тази проверяваме информация? Проверяваме ги. Ние даже, да ви кажа, от тези 697 присъди, 10 са за неверни декларации.
Този процес не е спирал. Ние продължаваме да извършваме проверките. По-голямата част от тях са извършени и това, което е установено, е документирано. И още едно нещо, което се шири все повече сега, когато виждаме, че в Европа се затварят някои страни и се говори за тотален локдаун. Коментирате, моля ви, едно твърдение, което също тук се разпространява, че са поръчани, пристигнали и складирани хиляди фургони, т.е. отново се готвим да правим КПП-та, да се затварят градове. Има ли нещо такова? Не. Категорично е. Добре. Да преминем вече към изборната тема, защото МВР ще бъде ангажирани с опазването и организацията на тези избори. Охраната на машините за гласуване. Къде ще бъдат и как ще се осъществяват? Организацията по изборния процес ще бъде за нас малко по-трудна с оглед условията за спазване на противоепидемичните мерки. Иначе за нас няма да представлява особена трудност организацията, логистиката, охраната, както на изборните книжа и изборните места, така и на машините. На предишните избори за евродепутати, знаете, че тогава бяха ползвани около, мисля, че малко над 3000 машини. Създадахме добра организация с централната... Сега ще са повече. Да, нека да са повече. Нас не ни притеснява това. Важното е да, така, да има доверие към нашите действия. Ние, за нас няма да са първите и последните избори. Създаден е вече щаб. Ръководител на този щаб е главният секретар на Министерството на вътрешните работи. Подготвяме необходимите документи за координация с главния прокурор и с прокуратурите по места. Така че за нас мисля, че няма да бъдат предизвикателство тези избори. По-скоро ще бъде предизвикателство опазването на здравето на хората, участващи в изборните процеси и противоепидемичните мерки. Извинете, докато поглеждах към нашата фейсбук страница, не ви разбрах. Знаете ли, вече има ли предложение къде ще бъдат складирани преди изборите тези машини, за да бъдат пазени преди вота? Това е решение на Централната избирателна комисия. Все още не е ясно. Предполагам, че ще бъде ползван склада, който беше използван на предишните избори, но тяхно решение за нас това не е така сериозен въпрос. Ние веднага ще вземем необходимите мерки. Предохранителни и физически, и технически. Когато стана дума за изборите, ще разменяте ли на ротационен принцип или някакъв друг принцип директорите на областните дирекции на МВР? Знаете защо ви питам? Предложение на Цветан Цветанов. Не мога да коментирам бивши вътрешни министри. Само мога да кажа, че директорите на областните дирекции на МВР са служители с абсолютно богата, дълга професионална кариера. Израснали са от най-низките нива до директори на областна дирекция на МВР. Даже имаме директор, който е от 2008 директор на областна дирекция. Преминали са през много избори. Местни, парламентарни, за европейски парламент. Справяли се перфектно и мисля, че това са, как да кажа, спекулации, за да има разговори на тема избори. Добре, но внушенията, че се оказва натиск и затова трябва да се сменят, за да не се оказва такъв натиск, са факт. Нямаме такива сигнали през последните избори, последните 6 години. Знаете, аз бях директор на главна дирекция Национална полиция. По време на избори да сме получавали сигнали, че директорите на областните дирекции оказват някакво влияние с цел, нали, увеличаване гласовете на някаква политическа сила. Нашите служители са коректни, вършат съвестно своите задължения и още повече мога да кажа, че при постъпване на сигнал за купуване на гласове или за някакви нарушения на изборните правила, всичко ние докладваме или на съответните избирателни комисии, или на прокуратурата, ако получиме сигнал. Ние за това и подготвяме съответните заповеди с главния прокурор, така че да може незабавно при получаване на сигнал за нарушаване на изборния процес да се предприемат съответните действия. Тогава защо се твърди, ще перефразирам естествено думи на Цветан Цветанов, че дори когато са се получавали такива сигнали за контролиран вот, за купен вот, не се реагира на момента, ако изобщо се реагира в изборния ден? Опитайте той посочи конкретни дори опитайте места. Господин Цветанов.
Вие ще провалите тези места, които той посочи като градове? Ние, не, аз няма да проверявам твърдения, които се хвърлят в общественото пространство. Министерството на вътрешните работи работи по конкретни сигнали. При получаване на какъвто и да е сигнал, касаещ който и да е полицейски служител, веднага подлежи на проверка. Просто според мен се опитват да се внушават да се правят внушения за това, че Министерството на вътрешните работи може да повлияе на изборните резултати, а това не е така. Когато говорим обаче за купен вот и контролиран вот, може ли и как смятате този път да се случат нещата предварително? Не се ли знаят, например, в ромските махали, кой се занимава с това? Аз отново казвам, че не може да говорим по принцип. Ромските махали, тези махали или корпоративен вот. Нека да започне изборната кампания, нека да започнат така подготовката на нашите избори. За нас е много важно да направим организацията и логистиката, както казахте и вие, за машините, за изборните книжа, за осигуряването на безопасността и за здравето на хората, които участват. Естествено, че всички служители на Министерството, които имат оперативни или разследващи функции, ще бъдат включени в отработването на всеки един сигнал. Отново казвам, практика през последните години, когато сме провеждали изборите, всяко едно нарушение веднага да бъде докладвано на съответен прокурор, който да вземе решение по какъв начин да продължи нашата проверка. Сам казахте обаче, че тези избори ще са различни, защото ще трябва да следите и за противоепидемичните мерки. Абсолютно, да. Абсолютно и много е важно да могат да протекат спокойно и безопасно. Успокоиха ли се страстите в МВР? В този смисъл ще ви попитам. Имаше протести на служители и сега, когато предстои нещо толкова важно? Мисля, че колегите оцениха увеличението на заплатите. Увеличиха промяната в закона за МВР, с която се дава възможност за заплащането на извънредния труд, който се полага от служителите, които работят на ненормия работен ден. А това са малко над 13 000 служители. Това са оперативни работници, разследващи полицаи, полицейски инспектори. Оцениха и увеличението на труда, който се заплаща, нощния труд, времето на разположение. Бюджета за тази година, за 2021 година, е 1 милиард 950 милиона. От тях разходи за персонал, т.е. за заплата, за осигуровки, за извънреден труд е малко над 1 милиард и 813 милиона. И при срещите ми с колегите от страната виждам, че те оценяват усилията на ръководството на Министерството и политическото и професионалното за създаването на по-добри условия на труд. А пък още повече, че увеличението на заплатите и една оценка на въобще на държавното ръководство, което дава за дейността на МВР в тези години. А що се отнася до ДМС-тата, т.е. допълнителните възнаграждения, които и заради корона кризата бяха отпуснати? Колко са те за миналата година и предвидени са такива средства и за тази? За миналата година, в края на годината бяха осигурени 28 милиона за така коледни добавки, а по отношение на труда, който колегите от първа линия положиха за противодействие на разпространението на COVID-19, осигурихме така награди на тях, на една голяма част от служителите в размер на 650 лева. Естествено, след това имахме и допълнителни стимулирания за хората, които, примерно, работеха в линейки или подпомагаха и подпомагат органите на регионалните здравни. И за тази година също ще има такива средства, или? Да, мисля, че ще осигурим и за тази година. Знаете, че продължава, нашия труд продължава. Тоест, отговора на първият ми въпрос беше, че се успокоиха нещата в редиците на МВР. За сега да, не предвиждате нови протести естествено, и подобни. Естествено, винаги има какво да се желая за подобряване и на материалното стимулиране, и на условията за труд. Но знаете, да. И униформи сключихме в края на миналата година с фирми, договори за осигуряване. Подновихме автопарка.
Ще си открадна малко време от следващите ни разговори, но искам да задам два въпроса, които питат наши зрители всъщност. Единият е, че вчера е станал ясен пореден случай на трафик на хора през границата. 52-годишен мъж е бил заловен да превозва 9 сирийски граждани. Засилва ли се бежанския натиск по границата? Ситуацията на границата я следим ежедневно. Така в момента, последните няколко месеца, отчитаме снижаване на миграционния натиск, но колегите от гранична полиция полагат всички усилия, за да предотвратяваме всички опити или ако установиме нарушаване на държавната граница, да документираме всеки един опит и да предприемем действия спрямо трафикантите, защото за нас така основният враг са хората, които опитват да трафикират други хора. И още един въпрос. Каква е ситуацията по границите, но в контекста на обилните снеговалежи и влошената пътна обстановка? Има ли опашки от тирове? Къде могат да изчакват шофьорите и да разчитат на помощ? Изобщо в страната, ако може едно обобщение да ни направят, не само по границите. В момента ситуацията, особено в Североизточна България, е по-тежка от гледна точка на снегонавявания, но ние заедно с Агенция пътна инфраструктура и с областните пътни управления предприемаме действия. Знаете колко дълго време беше затворен прохода Петрохан. Имаме така координация. Знаете, че от година и половина работи координационен център за пътна безопасност, където има служители на автомобилната инспекция, на АПИ, на НАС. Така че действаме и бързо и реагираме на... За нас най-важно е да няма пострадали или бедстващи граждани в този момент. Затваряме пътищата, където има някаква опасност за настъпване на някакви бедстващи хора. По отношение на границата, при предишните така обилни валежи имаше нарушение на преградното съоръжение, но с областните управители на Бургас, на Хасково и на Ямбол предприехме действия и всички повреди се отстраняват. Благодаря ви, господин министър, за този разговор в деня започва. Сега към Русе, там таксиметрови шофьори, които редовно превозват пътници до летището в Букурещ, недоволстват, че от утре са длъжни да предоставят отрицателен PCR тест за влизане в България. В противен случай ще са под 10-дневна карантина. Те настояват и за това да не се прави изключение, каквото важи за водач на автобуси и товарни автомобили. Ако това не се случи, курсовете до летището ще поскъпнат драстично. Още сега ще разберем от Теодор Стамбулиев. Добро утро! Добро утро! Намираме се на Русенската централна автогара. Тя е отправна точка за много русенци и жители на съседни населени места, които искат да вземат самолет от Букурещ. През годините се оказа, че Букурещката аерогара е една от най-удобните места за хората в Североизточна България, защото разстоянието до нея е около 100 км и пътят при нормален трафик се изминава за не повече от 2 часа. За разлика, примерно, от Софийската аерогара, която е на повече от 300 км. Сега с мен е един от редовно пътуващите за Букурещката автогара, които вземат самолети оттам или посрещат свои близки. Госпожо Митева, какво мислите за тази мярка? Тази мярка малко ще утежни нашия бюджет, следствие на което си ще направим сметка от финансова гледна точка дали ще ни е изгодно да ходим, да продължаваме да посрещаме или да ползваме летището в Букурещ или ще се отправим към Варненското летище или София, въпреки че и там от финансова гледна точка няма да ни е много изгодно, но ще гледаме някакъв алтернативен вариант. Алтернативни варианти, освен този, едва ли има? Другия вариант да ползваме лични автомобили и директно да се отидем до дестинацията, която сме решили, без да ползваме летището. Вие лично можете ли да заделите едни 100 лева или повече за PCR тест и то редовно в този ритъм на пътуване, който вие имате? Първо от финансова гледна точка не бих заделила, защото и PCR теста все пак важи до определен период от време, което не мисля, че е много изгодно, защото мога след PCR теста да се заразя с COVID и какъв е резултатът от тази PCR. Просто смятам, че тая мярка не е много изгодна. Нито за пътуващите, нито и за съответните страни. Благодаря ви. Сега с нас е един от собствениците на голяма таксиметрова компания. Господин Донев, вашето мнение за тази мярка удачна ли е за тези превози и с колко ще поскъпне
тази услуга? Значи след въвеждането на изискването за представяне на ПСР при вход от Румъния, оскъпяването е от порядъка на 100 лева, колкото е цената на ПСР теста. Значи ако един стандартен курс от летище Букурещ до Русе струва 90 лева, в настоящия случай цената скача с цената, плюс цената на ПСР теста и тя става 190 лева. Тоест, в момента средно, вярно, кризата и вас удари, по какъв начин, колко намаляха превозите в този момент и въобще удачна ли е тази услуга от тук нататък? Ами, ние сме горе-долу като туристическия бранш на по-малко от 15% работим, защото преди COVID-епидемията пътувахме с над 50 курса на всеки ден. Към настоящия момент пътуваме с 2 курса, максимум 3 в седмица. А алтернативните начини на транспорти няма ли по някакъв начин да се появи и сив сектор? Ами той сив е сектор, така ли иначе си е на пазара. Там правят всякакви експерименти, занижили са максимално цените, стремежа си само и само да оцеляват, но това не помага. При положение, че няма работа и като смъкнеш и цените, всичко се обезсмисля. До какво води това появата на този сектор и какви са опасностите? До фалит. Единствено до техния фалит, когато работиш под себестойност и не издържаш дълго време. Какви са ви прогнозите в този случай при налагането на тази мярка? Има ли някакъв вариант, цени, курсове, комбинация? Няма никакъв вариант. Единственият е с плащане на ПСР теста. Проблемът е, че не много колеги са готови да си варят ПСР тестове. Това означава, че ни повече от 5 курса на ден в случай на наплив на клиенти няма да можем да обслужваме и ще останат необслужени клиенти по летищата. Добре, благодаря ви. Това са тревогите на таксиметровите превози тук. Но актуална зимна обстановка. След вчерашния сняг пътищата в Русенско са проходими при зимни условия. Няма закъсали моторни превозни средства. За кратко тази нощ пътят към Силистра е бил затворен за тежкотоварни камиони над 12 тона. В Дулово, община Дулово, училищата са затворени за днес заради лошото време, но отутре се очаква да бъдат отново отворени. Възстановено е електрозахранването в 8-те населени места, които вчера нямаха ток. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. Нормализира се постепенно обстановката. Все пак, ако не ви се налага да пътувате, не го правете в следващите часове. И за това сега ще ви призова и нашия репортер в Варна, Диан Михайлов, защото там все още започва и продължава всъщност да е сложно. Здравей! Здравейте! Бедствената обстановка от вчерашния ден затвори ключови пътища, които и в момента не са отворени. Очаква се всеки момент да бъде отворен пътят Варна-Добрич. Екипите работят. Иначе през вчерашния ден десетки селища останаха без ток. В момента единствено в 3 населени места няма ток. Снощи е имало сериозна авария в далекопровод и заради това много от кварталите на Варна останаха на тъмно за определени периоди от време. Обстановката в самия град Варна е спокойна, пътищата са разчистени. По-рано областният управител Стоян Пасев каза за БНТ, че ще се направи всичко възможно да достигне медицинска помощ до тези населени места, които все още са затрупани от снега. Това е обстановката от тук. Продължаваме да следим. Благодаря ти и още информация. Сега от Каварна включваме кмета на града Елена Балтаджиева. Добро утро. Кажете ни, има ли проблем в Каварна и околностите? Госпожо Балтаджиева, имаме проблем с звука и не ви чуваме. Ще се опитаме да възстановим връзката след малко и отново да направим опит с вас. Чувате ли ме? Добре, ще се опитаме след малко отново да се чуем с вас. Сега какво се случва на Шипка? Малко по-рано Десислава Петкова ни каза, че проходът е отворен за движение при зимни условия. Така ли е и сега, Деси Петкова? Да, така е. Проходът Шипка е отворен за движение при зимни условия. 6 машини през цялата нощ работиха и почистваха прохода. Пътното платно е почистено и опасачено, но на места може да има заледени участъци, тъй като температурата на връх Шипка към момента е минус 10 градуса. Току-що отвориха за движение и пътят между град Крън и град Шипка. Той беше затворен вчера малко след 7 часа заради такива преспи, образувани от снегопадите.
нагонявания, които виждате и в момента. И беше опасно шофьорите да се движат. Имаше десетки аварирали автомобили. За щастие няма пострадали и жертви. Метеорологичната обстановка позволи този път да бъде отворен. Той беше затворен през цялата нощ, но въпреки това имаше ентусиасти и младежи, които търсят силни усещания и заобикаляха по обходни пътища, за да правят така наречения дрифт по снега, но от полицията предупреждават: не предприемайте такива действия, защото наистина обстановката е опасна. Благодаря ти, Деси. За съжаление, именно такива младежи си спомняме миналата година, например, как се наложи да бъде спасявани именно на това трасе, така че не предприемате такива рискови преживявания, въпреки че търсите адреналин. Сега ще се опитаме отново да възстановим връзката с кмета на Каварна, Елена Балтаджиева. Добро утро, госпожо Балтаджиева. Добро утро. Кажете ни каква е обстановката в Каварна? Вътре в града и малките села е добре. Проблемите са ни, че не може да достигнем, не са ни почистени държавните пътища до някои населени места. Останаха няколко селца, село Септемврийци и Белгон без ток, тъй като не можаха да достигнат машините. Днес разбирам, че се отстранява част от авариите от пътя. Работи се по въпроса. В общината, това, което зависи от общината, нямаме проблем, но това, което е във връзка с навявания и проблеми, вчера имаше доста проблеми, заседнали коли на разклона на село Топола. Надявам се да се справим. Виждам, че и в момента правите обход и пътувате, може би, именно заради това да видите дали всичко е наред. Има ли хора останали без ток в този момент? Има населени места, две имаме. Село Белгун и село Септемврийци. Отстраняват се, доколкото разбирам проблемите. Надявам се до края на деня да се видят хората с ток. Това е неприятно. Казвате, че има непочистени пътища. Има ли някъде блокирани хора? Имате ли информация за това? Днес не. Днес нямаме. Добре. Благодаря ви, оставям ви, защото сте достатъчно ангажирана. Виждаме и в този момент. Надявам се, че наистина нещата се нормализират и в Каварна. Сега обаче ще си говорим за пандемията и икономиката. Това е темата, която ще засегнем с анализа на икономистите Владимир Каролев и Георги Волуджев. Здравейте. Добро утро. Добро утро. Направи ли пандемията богатите още по-богати? Ами, това показва статистиката от небезизвестната организация Oxfam. Излязоха с доклад тази седмица, че в резултат всъщност на кризата, която беше причинена от пандемията в икономиката и на финансовите пазари, след като първоначално загубиха част от богатството си най-богатите хора в срива на борсите през началото на миналата година, ако си спомняте, те много бързо го възстановиха. До ноември на практика бяха възстановени стойностите, то се видя и подвижението на капиталовите пазари. Те се върнаха на нивата си от началото на годината. Как го постигнаха? Ами постигнаха го благодарение всъщност на политиката на централните банки междувременно. Тази парична политика, която се води, тя стимулира страшно много, налива страшно много ликвидност на финансовите пазари, което вдига цените на всички тези активи. Трябва ли не само. Съгласен съм, че това е основна причина. Другата причина е, че тези хора, които са тъй наречените капиталисти, създават стойност, която на пазарите се оценява тази стойност. Има хора, които желаят да купат техните акции. Че някои от тях според мен са раздути, но пак казвам не изкуствено, примерно Тесла, друга тема. Някои думи за Оксфам обаче. Оксфам е, ако се говорим, ако има спектрума централизъм, дясно и ляво, Оксфам са извън лявото. Не само аз, много хора ги наричат хайверени социалисти. Това е едно организация от 20 на неправителствени фирми по развитите държави, за да им дават по-лесно пари. Вода се, че в Кения, в Найроби има централата, но всъщност там няма много хора. Като се борят с неравенството, да вземат да ви се видят собствените заплати, шефа на Оксфам в Лондон получава 120 000 паунда
годишно, който е 6 пъти средната заплата в Англия. Толкова за Оксфорд. И само да кажа, че те обявиха веднъж, че капитализма било престъпление срещу хуманността. Тогава, така, как гледате на... Следователно, нека се върнем на COVID и на основен въпрос. Но то е свързано с това, което казвахте. Тогава, как гледате на предложението сега богатите да бъдат облагани още повече, така че хем да се справяме с пандемията и те да си дадат данъците още повече, а хем пък, в крайна сметка, да има някакво равенство. Сега не може едни толкова богати, по други много да страдат. Равенство не се постига чрез преразпределение. Значи, единствено в марксистските глави, които са много по света, скоро гледах пак на Томас Сол едно предаване, това е най-живи икономист за мен, най-добри икономист в света, според мен днес, на 91 години, който казва, аз в Харвард, като завърших, бех марксист, в Колумбия, като завърших, бех марксист, и едва в университета на Чикаго, когато видях, че фактите противоречат на марксизма, вече се отказах от марксизма. Само да ви дам няколко примера, за да не му сбъркам името. Чували ли сте, защото аз не бех чувал за него, Жонг Шан Шан? Не, това е шестия най-богат човек на света, китаец. Допреди една година не се е броил за милиардер, защото никой не е знал, че е милиардер. Става милиардер, в момента има 74 от вчера милиарда долара му оценката на неговата стойност. Става милиардер, защото преди много години, след като е работил като строителен работник, като продавач на безалкохолни напитки, като журналист, създава компания за бутилиране на минерална вода и за 25 години това става най-голямата компания за минерална вода в Китай. Освен това прави фармацевтична компания, която да, COVID-а помага. 2000 пъти процента се увеличава стойността на тази компания, но той не ги е взел парите от нас. Той си е листнал двете компании на борсата в Хонг-Конг и пазара, т.е. целият свят му оценил компанията, изведнъж става шестия най-богат човек на света. Още един пример само да ви дам за Безос, защото той е втория най-богат. Безос в момента е 195 милиарда долара, може стоеността неговата, това са 12% от Амазон. Ама той е създал компания за 1 трилион и 600 милиона и останалите милиарди, трилион и 400 милиарда долара са собственост на милиони хора по света. Той човек създава стойност, той човек не унищожава стойност. Допълнителни... И заслужава да е милиардер. Данъци заради COVID трябват ли? Не, не мисля, че това дори няма да постигне целта, която се търси според мен от тези организации, защото, както казах в самото начало, до такава степен, до каквато има, може да има някакво наистина несправедливо надценяване на богатството на тези хора, то се дължи на политиките, които в момента се следват, свързани с паричната политика на централните банки. Това е, когато се печатат толкова много пари и се наливат на пазарите, това благоприятства тези, които вече държат финансови активи, които обикновено не са бедни хора, бедните хора не търгуват акции на борсата. В повечето случаи те имат и по-малко дълг. Хората, които имат повече дълг, обикновено са богати. Те също, когато падат лихвите поради тази парична политика, те също това им увеличава на практика богатството. Така че там трябва да се търси проблема. Това, че ще се наложат някакви данъци, няма да реши и тази ситуация, ако не се промени останало. Бизнеси тръгнаха нагоре. Още едно изречение в тази подкрепа. Абсолютно съм съгласен с него, че печатниците и в Европа, и в Щатите, в Япония, навсякъде, освен в Швейцария, печатницата, само там работи по-малко, е основната вина. Богатите хора и образованите хора, освен това, имат достъп до консултанти и данъчни експерти. Те знаят как да направят 21 век, без да нарушават данъчни закони, да оптимизират, разбира и минимизират платените данъци на глобално ниво. И както знаете, се опитаха европейските бюрократи да накажат, не си спомням кой от големите IT компании. И четохме как милиарди глоби ще има за тази компания, Фейсбук ли беше, и нищо не се получи, защото се оказва, че те са си спазвали законите. Защото били регистрирани в Ирландия. Ми позволява така регистрация в Ирландия. Пак казвам, първо, данъците въобще не са ниски. И ако трябва нещо да се прави, те трябва да се опускостяват данъците, да се... Ето Байден, първото нещо, което каза, че трябва да качи данъците, но той с малко ги качва от 3,6 на 38,2% за най-богатите. България е много добър пример. Аз няма да се умра да го казвам. Хайде да кажем България, как стоят 2007 година, само едно изречение, 2007 година, преди да се въведе плоския данък, под 5 човека в България са декларирали са милионери. 2008 година, когато се... официално са декларирали, т.е. на данъчните и са платили данъци. Следващата година бяха над 100, по-следващата над 1000. Много ясно, че не са създали толкова милионери. Какво е станало? Тези, които са крили данъци официално или неофициално, официално чрез офшорни компании, са решили, че си плащат 10% данък в България. Сега тези богати хора, ако забравим марксизма, дали са
повече данъци плащали след като е намален вноската от 25, извинявам, стак, горната граница беше 25 на 10. Ми повече са плащали. Поради което крайно време е да се сетат всички политици за един икономист, наречен Лафер. Очаквам, жив е още, очаквам да получи Нобелова награда по икономика, защото я заслужава. Който много отдавна, още като млад студент в университета на Калифорния, обяснява защо в един момент качването на данъците води до по-малко приходи. А в крайна сметка социалистите от всички земни кълбета, тях трябва да ги интересува приходите богатите, а не данъчната ставка. В България как стоят нещата с богатите в пандемията? Всичко това, което господин Кръгов каза, е вярно. Като цяло, ние нямаме някакъв проблем с данъчната система. Там в нашата сфера на икономическа политика проблемите са по-скоро в други сфери. При нас няма толкова, не се правят толкова подробни проучвания като Оксфорд, която прави за глобално ниво, така че нямаме някакви нови статистики, които са актуални към последната година, да видим как се е променило разпределението на богатството. Първа ще излязат допълнително, предполагам, през тази година, как са се променили доходите. Добре, но по-общо казано тогава, посегнаха ли много хора към спестяванията си, към онези пари за черни дни? Тези черни дни. Ами, по-скоро статистиката е, че се е случило. По-скоро статистиката е, че се спестява повече в момента, и това е нормално в реакция на икономическа несигурност. Особено когато има, разбира се, затворени бизнеси и хората имат по-малко възможност да харчат, така или иначе, а и са несигурни какво ще се случи с работните им места, те спестяват повече. Сега проблема е, че те го правят в депозити, банкови депозити, които не са най-оптималния вариант за спестяване. И тук отново си проличава тази разлика между средната класа и работническата класа и богатите. Че те не се възползват от същите инструменти за спестявания, които се възползват богатите, инвестиции в капитал като акции. И съответно техните спестявания носят много по-ниска възвръщаемост или дори са на загуба. Има ли последна сега ръст на потреблението у нас през 2020 или няма? Защото се породи един спор между НСИ и БНБ. Ми, ние няма как да знаем, нито работим в НСИ, нито в БНБ, ама ако трябва да оценявам институционалната сила и акъл на двете институции, залагам на БНБ. С риск някои от моите приятели в НСИ да се разсърдат. Сега, първо, в България няма незасегнати бизнеси, има незасегнати държавни служители от кризата. Всички бизнеси в България в различна степен бяха засегнати, някои бяха затворени. Мисля, че по вашата телевизия вчера видях колко... Опа! Извинявам се, това е ремайндър един за следващата ми среща. Но държавните служители им увеличиха заплатите от 10 до 30%. Тези хора със сигурност някои от тях спестяват, но повечето харчат, нали? И всъщност отново тук проблема е за това, и то е на глобално ниво, че изключение на някои държави по света самоубийството продължава. COVID-пандемията отдавна е предимно инфодемия. И слава Богу, че всяко зло за добро, че Байден спечели изборите, защото демократите, които допреди една седмица казваха, не, всичко трябва да сте затворено. Първо Куомо, кмета на Нью-Йорк, каза, цитирам, ако не почнем да отваряме скоро, няма да има какво да отваряме. И даже един консервативен политически коментатор каза, бе, Тръмп да не му е хакнал твитъра на Куомо, защото Тръмп ги говори същата неща преди това. След това и кметистът на Чикаго го каза. Тоест, от криза не може да се излезе с печатане на пари. С печатане пари само се създава в бъдеща инфлация и бедните ще издадат дървото, извинявам се, че го казвам. Това чрез данък инфлация, който не се вижда, но той е най-опасният данък. Поради което, за да се излезе от кризата, трябва политиците да разберат, че от вируси се умирало и ще се умира, да се спазват. Вече е ясно какво трябва да се прави, дистанциране, маски, колко помагат, не помагат, ама добре, ще като носим човек, маски. Като човек на COVID-19, казвате всичко това, само да направя уточнението. И да отварят бизнеса, защото няма как иначе да се възстанови икономиката и на България и на света. Да, ами аз съм съгласен с всичко това. Разбира се, ние не сме здравни експерти, но вече с прогреса на вакцинацията трябва да се мисли за възможно, нали, колкото е реалистично, най-бързо отваряне на икономиките. И що се отнесе до самото икономическо възстановяване, трябва да се мисли по-скоро как се стимулират инвестициите преди всичко останало. Преди време Кристалина Георгиева беше казала, правителството сега трябва повече да харчат, повече и още и още. Това ли е, това ли е изхода? Не, това не е изхода. Харченето на правителството само по себе си нищо няма да постигне първо, защото то е много по-неефикасно, много по-неефективно. Държава като България е примерно пословична с неефективността на държавните си разходи.
А и не само ние. Това важи по цял свят, просто в различни степени. Изходът от кризата е наистина да се търси политика, може чрез инструмента на данъчната политика и чрез други инструменти, което да стимулира инвестициите в частния сектор, защото те трябва да се възстановят, за да може отново да започне да се създават работни места. Това е ключовото. Аз не очаквам госпожа Кастерина Георгиева, която ми е преподавала политика на капитализма и ме учила как, цитирам, експлоатираните работници могат да сгубят само и куковите си, която е завършен марксист, да каже нещо друго. Значи всичките завършени марксисти, каквато и криза да има, за каквото и да е, казват печатайте повече, пари раздавайте. Не, това не е пътя, няма какво да добавя. Младият човек, който е много завършен и добър економист, и обясни, че не става с печатане. Става с работа. А за да стане с работа, ето, трябва да се отворят бизнесите. Ето, това не е ли част от, така, вложенията, инвестициите, точно сега така, да точно се отворят. Да, за това става въпрос. Но това не се постига с харчене. Само едно изречение, какво да, е капитал. Да капитала са пари, които не са изхарчени. Точно така, да. Това е най-важното за думата капитал. Аз съм станал капиталист, след като дълги години съм работил и съм спестявал. И след това съм поел риска парите, които съм ги спестил, не съм ги изхарчил да ги инвестирам. Благодаря ви за този икономически урок, така да се каже. Някой, ако ни е слушал, си е направил изводите за това как може по-добре да забогате и по-бързо, хайде така да го кажем, да го пожела на нашите зрители, всеки според възможностите си. Какво ще видят нашите зрители обаче в 100% будни? Сега ще разберем от Стефан. Добро утро. Добро утро. Слушах много внимателно целия разговор. Безкрайно се съгласявам, не може с преразпределение да станем по-богати. Това няма как да се случи. Ако имаме едно такова богатство, като го разделим на 10 и го раздадем, колко ще станем по-богати? Отговорът е нула. Но какво следва в 100% будни? Днес щях да се изправя в люта битка заедно с Мария. Като казвам люта, имам предвид наистина буквално. Мария е някъде по пътя за клещене в лед. И да видим дали ще успее да дойде. След това ще си говорим изключително. А, ето и Мария. Виждате, това е видео, което тя ни пусна днес. Ето, това е абсолютно. За да ни увери, че... Стъкло. Огледало. О! Не мога да мръдна нито напред, нито назад. Закъсала съм тук, до вкъщи. Ето, край. Въобще не мога да се добера до никъде. Даже си мисля, че не мога и до вкъщи да се добера, защото виждате за какво става. Така, това е наистина видео от преди една минута. Ние след това обаче в предаването, ако Мария благоволи да стигне или да я пусне, ще си поговорим за богомилството, енигмата на българското средновековие. Ще избягаме от коронавируса в Занзибар. Ще си говорим за кюфтета или за това как бабите изразяват любовта си. И ще разкажем трогателната история на Фреди от Ирак. Благодаря ти, съчувствам на Мария. После ще я видя, за да й дам така някои съвети, поне на тези, които на мен ми действат рано сутринта. Може и на нея да й вършат работа утре. Ще се видим утре, уважаеми зрители. Точно 6.